Лей Гринут. Джейк. Пролук. Тексас, Хълмиста област, април 1866 година. Джейк Максуел наблюдаваше с нарастващо безпокойство групата фермери, които приближаваха малката колиба, която той наричаше свой дом. Те яздаха дребни, но жилави мулета и с черните си дрехи, черни очи и черни бради приличаха на ято врани. Джейк автоматично посегна към оръжието си макар да знаеше, че няма да го използва. Те идваха невъоръжени, черпеха сили от факта, че бяха многобройни и от отдавнашната си омраза към него. Докато Джейк беше на война и се сражаваше с янките, те се бяха настанили в най-добрите места на ранчото му, бяха изорали ливадите му, които даваха най-ароматно сено, за да засадят царевица и картофи. Бяха изсекли дърветата, които даваха на кравите му сянка и прохлада през лятото, и подслон от ветровете през зимата. Изобщо не бяха благодарни от факта, че Джейк беше оцелял през войната и изобщо не им се нравеше това, че той се бе върнал в ранчото, което семейството му притежаваше от 20 години. Джейк притежаваше само няколко стотици акри от хилядите, които му бяха необходими за огромното стадо. Преди войната никой не бе оспорвал правото му на собственост на тази част от Джилес Пикаунти. Сега една дозина семейства претендираха за най-хубавата земя от ранчото му. Фермерите не си губиха времето с учтиви думи. Притежаваме няколко разписки за щетите, които нанесоха кравите ти на посевите ни, започна Ноа Лансвърн. Те съсипаха всичката ми царевица, обади се друг. Предупредих ви да си направите огради, отвърна Джейк. Не можете да очаквате кравите да ядат суха трева, когато могат да намерят крехки царевични или пшенични стъбла. Ако някой трябва да поставя огради, то това си ти, извика Ноа. Точно така. Съгласи се друг фермер. Джейк беше единственият собственик на ранчо в това графство. Когато новото правителство дойде на власт, нещата не станаха по-добри. Техните хора в графството гледаха на добитъка му със същата алчност, като фермерите. Това е страна на животновъди, отвърна Джейк. Никога няма да успеете с вашето земеделие. Всеки един от нас има разписка за щетите, продължи настоятелно Ноа ще трябва да платиш и да ни обещетиш за бъдещи вреди. Но а подаде на Джейк парче хартия. Цифрата, написана там, го накара да извърти отчаяно очи към небето. Останалите фермери също му подадоха подобни хартии. Общата сума беше зашеметяваща. Вече говорихме с шерифа. Имаш на разположение един месец, за да ни платиш за щетите и отделно обещетението. Кой ще представлява това обещетение? Банката фермерите притежаваха единствената банка в графството. Какво ще стане, ако не мога да намеря пари, за да ви платя? Тогава ще вземем дължимото ни в добитък. Отвърна Ноа. Три долара на глава. Толкова струва една крава в Тексас. В Сейн Луис струваха поне 10 пъти повече, а може би цената им беше още по-висока в златните полета на Колорадо. Но това ще означава стадото ми да намалее значително. Толкова по-добре. Това ще означава, че вече няма да има крави, които да унищожават посевите ни. Джейк познаваше Рупер Трейсън. Младият фермер не правеше никакви опити да прикрива омразата си. В гърдите на Джейк се надигна глух гняв. Няма начин да ви платя толкова пари, извика той. А лицето му придоби заплашително изражение. След това Джейк скъса разписките на малки парченца и ги хвърли с небрежно движение. Вятърът веднага ги подхвана и ги разнесе наоколо. Тази земя е собственост на семейство Максуел от 20 години и ще си остане такава. Нашите искания са законни, заяви Ноа. Шерифът казва, че трябва да ни платиш щетите. Не можеш да оставиш кравите си да изпотъпчат всичко. Ако това не спре, ще застреляме всяко добиче, което видим в нивите си. Преди това ще изпратя всички ви подяволите, избухна Джейк. А сега се махайте от земята ми, преди аз да съм започнал да стрелям по вас. Фермерите си тръгнаха, но от това Джейк не се почувства по-добре. Времето и законът бяха на тяхна страна. Налагаше се час по-скоро да събере животните си и да ги отведе на пазара. Но как, по дяволите, да направи това съвсем сам? Глава 1, май 1866 година. Изабел Дейванпорт внимателно изучаваше всяко едно от осемте момчета, които седяха в фургона до нея. Те бяха толкова млади и невинни, и все пак всички бяха отхвърлени от общо 17 сиропиталища и от семейства, проявили в началото желание да ги осиновят. Четири от момчетата бяха официално осиновени, но след това върнати, защото новите им родители изобщо не можеха да се справят с тях. Две от момчетата се бяха сбили с осиновителите си, а друго бе простреляло заварения си брат. Всички бяха избягали. Изабел им съчувстваше и ги съжаляваше. Но понякога изпитваше страх от тях. Те, изглежда, не харесваха никого, дори и себе си. Това бе последният им шанс. Ако и сега всичко се провалеше, три от момчетата щяха да влязат в затвора. Двете най-малки щяха да се върнат в сиропиталището. Останалите щяха да бъдат оставени сами да се погрижат за себе си. Изабел бе в Тексас само от една година, но знаеше много добре какво означава това – момчетата трябваше да крадат, за да оцелеят. Ако това се случише, повечето от тях нямаше да успеят да навършат и 20 години, защото отдавна щяха да са мъртви. Отделяйки от собственото си време и пари, Изабел бе намерила в хълмистата област една новосъздадена фермерска община и заявила желание да вземе момчетата. Младата жена се надяваше, че далеч от градовете с техните изкушения. Жени, уиски и негодниците, които винаги се мотаят около публичните домове и баровете. Момчетата ще израснат и ще възмъжеят в прилична среда. Къде ще спрем тази вечер? Попита Брет Нолан. Слънцето вече клонеше към залез. Брезентовото платнище на фургона бе свалено, така че можеха да оглеждат от всички страни местността, в която се намираха, и да се наслаждават на лекия пролетен бриз. Пейзажът, който се разкриваше, изобщо не се нравеше на Изабел. Тук всичко беше толкова различно от савана. Доколкото тя можеше да прецени, това бе истинска пустош от хълмове и каньони, осеяни с ускъдна растителност. Изабел изобщо не можеше да си обясни, как фермерите успяваха да оцелеят на тази земя. Точно пред нас има ранчо, в което се отглежда добитък. Отвърна Изабел. Надявам се, че собственикът ще ни предложи гостоприемството си и ще ни позволи да пренощуваме тук. Предпочитам да съм в някой индиански лагер. Бред бе 12 годишен, син на бостънски аболиционист, който бе убит, защото се опитваше да помага на избягали роби. Бред мразеше Тексас и всичко свързано с него. Може би кълбоите му ще ви предоставят помещенията за спане или поне ще ги споделят с вас, предположи тя. Те едва ли имат такива помещения? Не вярвам някой в Тексас да знае как се живее в къща. Не знам кое е по-лошо – индианците, мексиканците или тексасците. Достатъчно бред. Какво има госпожице? Обърна се момчето към Изабел. Не искате ли да чуете истината? Дори това да е истината, не е хубаво да се изрича на глас. О, забравих! Предполага се, че не бива да взимаме на подбив по нишите При тези думи Бред получи силен удар в ребрата от Шон О'Райан. Родителите на Шон бяха починали, когато момчето било само на една годинка. Бил изпратен при тексаски роднини, които никой така и никога не открил. По-голямата част от своя 13-годишен живот той бе прекарал, прехвърляйки се от едно семейство в друго, но никога и на никого не позволяваше да обижда ирландците по какъвто и да било начин. Видяхте ли това? Развика се Бред, млъквай, обади се Мърсър Уилямс или ще те накарам да се поразходиш малко. Няма да мръдна и на инч. Узаби се бред. Тогава ще трябва да се върнеш, за да ме вземеш. Изабел прехапа долната си устна, въздържайки се да отвърне остро на мърсър, че единственото му задължение е да се погрижи да пристигнат живи и невредими, че пътуването е нейна идея и за него отговорна е единствено тя. Мърсър настояваше, че той също носи отговорност. Бе поискал да окове момчетата в вериги за фургона, за да не избягат. Против волята си, Изабел най-накрая му бе позволила да вземе обувките им. Ако сега Бред трябваше да върви пеша, за кратко време краката му щяха да се изранят от острите скали и кактусите. Фургонът се движеше по течението на поток, обрасъл с канадски тополи и върби след един завой пред погледа им се показа ранчото Броукън, съркъл, звезда. То се състоеше от неголяма дървена къща, една ниска сграда, която изглежда, служеше за спално помещение и два корала звезда-звезда. Изабел беше принудена да изостави всяка надежда да прекара нощта в прилично легло. Каза си, че няма никакво право да очаква такъв лукс, но все пак през първите 16 години от живота си тя бе част от привилегированото общество на Савана. Трудностите и изпитанията през последните 7 години не можеха да заличат възпитанието и маниерите и или желанието и отново да притежава някои от онези удобства, които бързо се превръщаха в далечен и горчив спомен. Звезда Разкъсаният кръг, Англ Бел Кореспондент, Звезда Звезда Корал, оградено място, в което се държат конете. Бележка на преводача, готов съм да се обзаложа, че подът е покрит с мръсотия. Отбеляза бред. Няма да има никакво значение, дори и помещението да е просто една кална дупка. Отвърна Пит Джерниган. Леглата ще са приковани към стената като койки. Пит беше само на 9 години. Твърде малък, за да знае защо не трябва да обръща внимание на бред. Няма да имаш късмета да спиш в легло продължи бред. Никой няма да се откаже от леглото си заради дребосък като теб. Остави го на мира, обади се Шон. А светлото му покрито с Лице се зачерви от гняв, придобивайки цвета на косата му. Буйният му ирландски нрав винаги бе готов да избухне изпод привидно спокойната му външност. Разбира се, никога не ми се е нравило особено да си играеш черви като него. Този път Бред успя да избегне и умрука на Шон. Изглежда, като че вкъщи няма никого, извика Чет Атмор, седнал на капрата до кочияша. Искате ли все пак да отида и да проверя? На 14 години Чет бе най-благоразумният, надежден и физически развит младеж от сираците. Изабел просто не знаеше какво би правила без него и без по-малкия му брат Люк, който бе 13 годишен. Чет изглежда инстинктивно избираше най-правилните решения. Люк се справеше отлично с конете и екипировката. Никой няма да слиза от фургона, докато аз не ви кажа, изрева мърсър Уилямс. Изабел се изправи с цялото достоинство и авторитет, на които беше способна. Със собственика ще говоря аз, заяви тя. Изабел не обичаше да се занимава с непознати. С края на войната и началото на реконструкцията, повечето тексасци бяха придобили груп и избухлив нрав. Достатъчен бе само един поглед към хубавите и дрехи, и украсената из цветя и панделки шапка, за да я причислят веднага към привилегирования елит. Изабел слезе от фургона. Цареше пълна тишина, само от време на време подрънкваше някой от хамутите, когато конете размахваха опашки, за да се спасят от мухите. Земята около къщата, спалното помещение и коралите бе гола и пуста. Нямаше и следа от кладенец или помпа – Зеленчукова градина, цветя, млечна крава или кокошки. На прозорците нямаше завеси, а дворът отдавна не беше почистван. Изабел никъде не видя въже, на което да се сушат дрехи, нямаше и корито за пране. На верандата нямаше дори люлещ се стол, в който собственикът да си почива след тежката работа. Мястото изглеждаше изоставено. За момент я смрази мисълта, че може би е имало нападение на индианци, които са избили цялото семейство. По време на войната нападенията наистина се бяха увеличили много. До сега новото правителство на реконструкцията не беше направило нищо, за да ги спре. Изабел забеляза ясни следи от бутуши и отпечатъци от подкован кон. Затова пристъпи уверено, качи се на верандата и почука на вратата. Отговор не последва. Отвътре не се долаваше никакво движение. Къщата имаше още една врата. Изабел почука и на нея. Резултатът бе същият. Опитайте в помещението за спане, извика Пит. Ако собственикът не е тук, съмнявам се, че ще намерите работниците му в леглото, отвърна Мърсър. Ниската сграда, която служеше за спане, също беше празна. Изабел не знаеше какво да предприеме. Бяха и казали, че докато пристигнат при фермерите, пожелали да осиновят момчетата, няма да срещне никого други го в тая огромна равнина. Този ранчеро бе единственият собственик тук. При това, беше твърде късно, за да продължат пътя си. Изабел бе изтощена от пътуването в проклетия фургон. Гадеше и се от горещината, пръха и постоянното друсане. Напрежението на пътуването направо съсипваше нервите й. През първите дни се бе опитала да създаде положително отношение между момчетата. Не бе постигнала нищо. Те бяха невероятно цинични, гневни, недоверчиви. Така или иначе, налага се да спрем тук, реши тя. Който и да живее тук, по някое време ще се върне. Започнете да приготвяте лагера. Смятам, че собственикът няма да има нищо против, след като не влизаме в дома му. Момчетата изчакаха мълчаливо мърсър да отвори съндъка и да им даде бутушите. Още първата вечер Изабел бе възложила всеки му определена задача. Когато се приготвяха за нощуване, всеки знаеше точно какво трябваше да свърши. Така бе продължило през двете седмици на пътуването им. Нощния ястреб – наполовина команч, наполовина бял, разседлаваше конете, поеше ги, спъваше краката им и ги пускаше да пасат. Брет Нолан носеше вода и дърва. Мат Хаскинс и брат му Уил се занимаваха с готвенето. Шон О'Райан и Пит Джерниган почистваха след вечеря. Братята Атмур, Чет и Люк нямаха определени задачи, защото управляваха фургона. По време на вечерята Изабел се опита да потикне момчетата да поведат разговор, но те не се харесваха и се отнасяха с недоверие един към друг. Братята се деляха от другите. Пит, намръщен, но пълен с енергия, се въртеше около Шон поради закрилата, която по-голямото момче щеше да му даде, ако започнеше спор с някого. Бред и нощния ястреб опорито отказваха да се сближат с когото и да било. Изабел не искаше да вечеря в мълчание. Те щяха да слушат човешки глас, дори и тя да бе единствената, която щеше да говори. Леля ми винаги казваше, че за един мъж може да се съди по това, как се справя с трудностите в живота. Тя смяташе, че Америка е идеалното място за такова изпитание. Сигурна съм, че би сметнала Тексас за особено подходящ в това отношение. Но също така вярваше, че една жена трябва да бъде глезена и защитавана. Не знам какво би правила, ако се беше омъжила за тексасец. Точно преди да умре ми каза, Изабел замълча. Момчетата не я слушаха, но определено се бяха заслушали в нещо друго. «Какво има?» – попита тя. «Някой идва, отвърна нощния ястреб. Бял човек. Конят му е подкован. В този момент Изабел ясно чу ударите от копитата на коня. Непознатият приближаваше в бърз тръс. Изабел се изправи и забеляза мърсър, седнал на известно разстояние от момчетата да взима карабината си. Лицата на момчетата отразяваха любопитство, враждебност, дори страх. Ездачът не намали ход. За миг Изабел се оплаши, че той ще изпотъпче всичко в лагера им. Приближи се толкова много и изглеждаше толкова ядосан, че няколко от момчетата скочиха на крака, готови да побегнат. «Кои подяволите сте вие и какво правите в моята собственост?» Извика заплашително той. Изглеждаше огромен и вдъхващ страх. «Аз ще говоря с него», Заяви Изабел, ако изобщо ви остави да говорите, промърмори Четът Мор, който изглеждаше очудващо спокоен. Изабел се запита къде двамата слюк бяха придобили това необичайно присъствие на духа. Когато слезе от коня, непознатият видимо се промени, тъй като лицето му се отпусна. Може би фактът, че в групата имаше жена, бе успокоил страховете му. След това в изражението му се появи объркване, докато погледът му преминаваше от едно момче на друго. Мъжът бе обут в износени панталони, които прилепваха към бедрата му като втора кожа. Ръкавите на карираната му риза бяха навити нагоре, разкривайки здрави, мускулести ръце, покрити с тъмни косми. От отворената му на гърдите риза се подаваше здрава шия и гъсто окосмени гърди. Широкополата полата шапка скриваше очите му. Всяка частица от него говореше, че той е най-опасният мъж на света, напълно уверен в силата си. Боже Господи, промърмори той. Само не ми казвайте, че всички хлапета са ваши, защото няма да ви повярвам. Вие сте твърде млада и красива, за да сте им майка. Изабел помръдна усни, опитвайки се да каже нещо, но от опита и нищо не излезе. Почувства се като пълна глупачка. Гледката, която представляваше този великолепен самец, едва не я накара да онемее. Тя едва събра сили да се изправи на крака. Интуитивно усещаше, че той беше заплаха за всичко онова, в което бе възпитана. Изабел едва се пребори с желанието си да побегне. Но това бе абсурдно. Не можеше да намери думи просто защото бе изненадана. Дисциплината и уважението трябваше да се спазват. Казвам се, Изабел Дейвънпорт», каза тя, опитвайки се да говори спокойно. Тези момчета са сираци. Аз ги придружавам до новите им домове. Тогава какво правите тук? Сопна се мъжът. Това място изобщо не изглежда като сиропиталище. То не изглежда и като ранчо, но в интерес на истината е точно такова. Изабел изведнъж разбра, че е невъзможно да се съсредоточи. Никога преди не се бе сблъсквала с толкова груба и неконтролируема енергия. Надявам се, че ще ни разрешите да останем през нощта. Продължи тя. Когато в къщата не намерихме никого, ние... Винаги ли спирате където ви харесва? Попита мъжът. Без да дочака отговор, той пристъпи към групата момчета, изучавайки с проницателния си поглед всяко от тях подобно на генерал, който прави преглед на войските си. Осемгодишният Уил Хаскинс се приближи още повече към брат си Мат, но другите останаха на местата си. Изабел не можеше да види очите на мъжа, скрити под широкия ръб на шапката му, но изражението на лицето му съвсем ясно говореше, че той изобщо не харесва това, което вижда. Какво по дяволите правите с тази шайка, не храни майковци, създавате собствена банда от престъпници ли? Осведоми се той. Добре е, че мъжът ви има карабина. Ето този, например, изглежда така, като че всеки момент може да изтръгне сърцето ти и да го изяде. Мъжът гледаше към нощния ястреб. Момчето му отправи не по-малко ненавистен поглед, черните му очи блестяха гневно, слабото му бронзово тяло бе заело предизвикателна стойка. Не съм омъжена, заяви Изабел с най-високомерния си тон. Мистер Уилиямс е нашият телохранител. Всички тези момчета ще бъдат осиновени от фермерите, които живеят на по-малко от един ден път от тук. Отношението на мъжа мигновено се промени. С две крачки се приближи до нея, а изражението му не предвещаваше нищо добро. Предупреждавам ви от сега. Той насочи обвинително пръст към нея. Ще застрелям първия, който докосне кравите ми. Изабел се зачуди дали следващата му стъпка няма да е да се нахвърли върху нея. Мъжът беше бесен. Тя не можеше да си представи защо някой би искал да докосва кравите му. Те бяха големи, мръсни животни с лош нрав. По-скоро би докоснала алигатор. Ние просто искаме да пренощуваме тук, преди да продължим пътя си утре сутринта. Тя говореше тихо, надявайки се да смекчи гнева му. Обещавам, че ще оставим това място така, както сме го намерили. Изабел не знаеше какво да мисли за този мъж. В един момент беше готов да ги прогони, а в другия – да им се надсмее. А това изобщо не й харесваше. Той продължаваше да й въздейства по своя странен и необясним начин, принуждавайки я да изпитва смътни желания, за които не бе и подозирала преди, въпреки това Изабел започна да се овладява и да разсъждава трезво в замяна на вашето гостоприемство, ако искате, можете да вечеряте с нас. Храната ни не е много изискана, но за това пък е обилна. По лицето на мъжа изчезна всяка следа от враждебност. Вижте какво, мис, в сравнение с това, което мога да приготвя аз, всяка храна е изискана. Ако тя си мислеше да му покаже колко груби са обноските му, просто щеше да разбере, че си губи времето. Той си взе празна чиния, сипа си сам от голямата тенджера и седна да се храни. Ядеше лакомо, тъпчейки в устата си огромни количества боб и пържен бекон. «Имате ли кафе?» – успя да попита той между две хапки. Изабел понечи да му каже какво мисли за мъже, които се обслужваха сами, които седяха, докато домакинята им стоеше права, и които говореха с пълна уста, но се съмняваше, че той ще разбере какво иска да му каже. «Не съм свикнала да поднасям кафе на мъж», на когото не знам дори името. Отвърна Изабел, ядосана от пълната липса на добри обноски от този човек. Няма да е зле да свикнете, мис. Това ще ви спести куп неприятности. Благодаря, но вашето одобрение не ми е необходимо. Сега, ако бъдете така любезен да ми кажете името си, ще ви представя на момчетата. Изобщо не държа да ме представят на шайка хулигани, които едва ли ще видя повече, но ако това ще ви успокои, ще ви кажа името си. Всъщност, мисля, че трябва да са ви го казали, когато са ви опътили към това място. Казаха ми го, но един джентълмен винаги е длъжен да се представи. Мъжът спря да се храни и е хвърли поглед, пълен с отвращение. Някой от онези зализани и облечени в дантели контета, може би. Не знам какво по дяволите правите тук. Сигурно преживяването е ужасно за вашата деликатна чувствителност. Не знам каква полза ще имате от това, но името ми е Джейк Максуел. Собственик съм на Броукън, съркъл, или поне на това, което ми оставиха вашите проклети крадливи фермери. Можете да пренощувате тук, но на сутринта искам да ви няма. Нямам намерение да давам на крадливите копелета още някое основание да стъпят отново на земята ми. Необузданият му гняв стресна Изабел. Джейк остави чинията си и се изправи. Мисля, че ще е по-добре сам да си налея кафе, както изглежда, вие не бързате. Изабел се сепна и се изчерви от смущение. Съжалявам, забравих. Не разбираше защо изпитва желание да му налее кафе и да му го сервира. Доколкото можеше да види, той беше самото олицетворение на собственик на ранчо. Беше груб, недодялан, а обноските му бяха като на някой бик от стадото му. Внимавайте, горещо е! Предупреди тя, докато му подаваше чашата. Надявам се, това като че ли е единственото му добро качество. Мъжът се втренчи в кафето с такова изражение, като че ли очакваше от него да излезе тарантула. Не е ли по-добре първо да опитате кафето, преди да отхвърлите неговото качество и вкус? Не и когато изглежда толкова слабо. Изабел забеляза, че това не му попречи да го изпие и само след миг отново да й подаде празната чаша. Жаден съм, бе единственото обяснение, което й даде. Би могла да се закълне, че видя весели пламъчета в очите му. «Нямаше да е зле, ако използвате повече кафе», каза той, след като присуши втората чаша. «И не изхвърляйте старата отайка, от преди да сте я използвали поне два-три пъти. Никога не използвам от тайката повече от един път. Леле и по-скоро би минала изобщо без кафе, отколкото да направи нещо толкова ужасно. Прясната отайка от няма никакъв аромат и вкус». Джейк остави чашата си на земята до чинията. «Сега, след като съм сигурен, че няма да се измъкнете с безценните ми антики, мога спокойно да си вървя. Защо не спите тук? Попита тя. Стоя в лагера при кравите си. Ако искате, може да използвате къщата. Има едно единствено легло, но е по-добре, отколкото голата земя. Благодаря, но ще спя в фургона. Сигурна ли сте? Срамота е да се оставя едно легло празно, когато може да се използва. Сигурна съм. Този мъж и въздействаше така, както никой друг досега. Изабел още веднъж спря погледа си на силните ръце и мускулестите му гърди и още веднъж почувства скритата, но обоздана мощ, която се излъчваше от цялото му същество. Само мисълта да спи в леглото на Джейк Максуел я караше да чувства притеснение и неудобство. Едно бе да спи в лагера на открито в двора, а съвсем друго – в къщата, в собственото му легло. Тогава нека го заеме някой от момчетата могат чрез игра на карти да определят кой да бъде. Не одобрявам игрите на карти, още повече хазарта. Нито пък аз, но живота е игра, не е ли така? Когато погледнеш на нещата от този ъгъл, виждаш, че да хвърлиш жреби за едно пренощуване не е кой знае какво зло. Изабел не намери думи да отговори. Джейк се качи на коня си и потегли, без да каже нищо повече. Едва се бе изгубил в мрака, когато Пит каза. Аз имам карти. Очите му блестяха от неприкрита възбуда. Нека да направим така. Този, който изтегли най-силната карта, ще спи в леглото. Останалите момчета се съгласиха. Картите най-вероятно са белязани. Обади се Бред. Без да му обръща внимание, Пит се обърна към Изабел. Разбъркайте вие картите. Не знам как. Леля никога не позволяваше да се играе на карти в къщи. Той е погледна невярващо. Нощният ястреб – се отнесе с презрение към възможността да прекара нощта в леглото на бял човек, но останалите с нетърпение очакваха да я получат. Спечели Пит. Мислите ли, че дребосъкът ще знае какво да прави? Осведоми се Бред. Той по-скоро е свикнал да спи на пода. Утрешният ден е много важен, каза Изабел, без да обръща внимание на думите на Бред и надявайки се, че Пит ще стори същото. Искам да станете рано, за да се изкъпете да измиете косата си и да си облечете чисти дрехи. Трябва да направите добро впечатление на тези хора. В следващите няколко години те ще бъдат вашите семейства. Искате да кажете, че ние ще бъдем техни роби. Отвърна бред. Трябва да се научите да сдържате отрицателните си емоции и острия си език. Обърна се към него Изабел. Не бихме искали добрите им намерения да бъдат осуетени от вашето държание. Никой няма добри намерения към сираци Янки. Характерът ви не се определя от мястото, където сте родени. Отвърна тя. Как не? Вие от главата до петите сте една южняшка лейди. Онзи грамаден колбой, който притежава ранчото, не е по-добър от команчите, от които е откраднал земята. Всяко едно от тези момчета ще ви каже, че аз не съм нищо друго, освен една отрепка. И никога няма да стана нещо друго. Изабел не искаше да спори с Бред. Знаеше, че щеше да е безполезно. По-късно, докато се приготвеше за сън в леглото във фургона, Изабел си мислеше за Джейк Максуел. Чудеше се как един мъж можеше да оцелее тук. Беше невъзможно съвсем сам да се грижи за хиляди глави добитък. Разбира се, в лагера си той може би имаше работници, както и жена и деца. И все пак Изабел бе сигурна, че Джейк е сам. Чувстваше го интуитивно. Самата тя бе сама от твърде дълго време, за да пропусне да забележи характерните признаци безпокойството, чувството, че винаги трябва да си нащрек, погледът, който постоянно шари насам натам, самотата, която идва от съзнанието, че никой в този свят не би се интересувал и не би скърбил, ако внезапно изчезнеш от лицето на земята. Младата жена усещаше това и у момчетата. Беше ужасно да вижда същата безнадежност у деца, но си мислеше, че и на един мъж не му бе по-леко. И със сигурност не бе по-леко и на нея. Нещо от Джейк и бе направило силно впечатление. Той изобщо не приличаше на годеника Чарлз бе красив, очарователен, един истински джентълмен. И все пак той никога не бе карал пулса и да се ускорява. Заради него никога не бе усещала тялото си слабо и безволево, а съзнанието си, рисуващо смущаващи картини. Присъствието му бе толкова силно, че Изабел, въпреки умората си, не преставаше да мисли за него. Представяше си какво ли би било да докосне мощните му мускулести ръце. Бе виждала сила, както и първична мощ и грубост, но никога в такова съчетание. Това и въздействаше като наркотик. Струваше и се, че в сравнение с Джейк годеникът изглежда като незряло момче. Но у Джейк Максуел нямаше нищо незряло или момчешко. Глава 2. Джейк ругаеше тихо, докато оседлаваше коня. Преминавайки късото разстояние през ниските хълмове, покрити с хвойна, вечно зелен дъб, мескит и юка, мъжът продължи да рогае гневно. Шумът от копитата на коня, които чаткаха по каменливата земя, действаше на нервите му. Дразнеше го и това, че се налагаше да язди през каньоните, които навлизаха дълбоко в земята му, колкото повече наближаваше на с ривър. Понякога се налагаше да ги заобикаля. Дори... И изобилието на трева не го радваше, едва забелязваше многобройните сини, червени и жълти диви цветя. Джейк се връщаше в ранчото заради Изабел Дейвънпорт. Самата мисъл го караше да изпитва дива ярост. Не можеше да заспи, защото постоянно мислеше за тази жена. През цялата нощ се бе мятал в постелята с напрегнато от възбуда тяло, на празни надежди. Познаваше жените като нея, студени и безчувствени. Те биха кастрирали един мъж само следените си маниери и презрението си към всеки физически контакт. Тя щеше да лежи под съпруга си студена като камък. Не би позволила никакви целувки, никаква топлина, никакво споделено удоволствие. Тя щеше да го изтърпи, защото така трябва, и щеше да го кара да се чувства виновен за всеки миг на физическа близост. Не беше надменна, но отношението и към другите беше високомерно ако бе в по-добро настроение, би нарекал държанието и кралски величествено. Тя се държеше така несъзнателно, понеже, откакто се бе родила, я бяха възпитавали така. Изабел се държеше като принцеса, но ледена принцеса. Като изригна нов поток рогътни, Джейк пришпори коня си в галоп. Защо не можеше да я изхвърли от съзнанието си? Отново и отново си представеше тънката Италия, красиво заоблените и гърди, нежната снежно-бяла кожа на шията й, мекия й глас, големите синьо-зелени очи. От нея се излъчваше такава завладяваща женственост, на която никой мъж не можеше да устои. Единственият начин да пресече още в началото такова глупаво увлечение бе да се върне и да се остави тя да го залее с високомерието и ледените си маниери. Когато пристигна, всички бяха вече будни. Момчетата наистина бяха най-бедните – и отчаяни представители на човешката раса, без съмнение бъдещи престъпници и главорези. Тя си губеше времето, като се опитваше да им помогне и да направи нещо от тях. Нямаше никакво намерение да позволи на проклетите фермери да ги обучат да крадат кравите му. Според Джейк, тези нехрани майковци биха изпитали истинско удоволствие от това. Той изобщо не трябва да се забърква с тази пасмина, а да стои на страна, докато си заминат, обаче беше твърде късно да се връща. В следния миг Изабел се появи иззад къщата. Джейк не беше от мъжете, които се вълнуваха и разтреперваха в присъствието на жена. Но трябваше да признае, че беше дяволски хубав начин да започнеш деня, като погледнеш Изабел. Джейк беше свикнал да вижда жени, облечени в безформени кафяви рокли, косите им скрити под безформени бонета, лицата. Бледи и състарени от тежката работа – Времето и прекалено многото деца. Изабел изглеждаше така, като че ли бе излязла от кориците на модно списание. Носеше жълта пола, чиято кройка бе съвсем семпла. Но цветът бе великолепен. Бялата и блуза я покриваше от китките до шията. Джейк не можеше да си представи как тя успява да изглежда толкова свежа и чиста по време на това пътуване. Косата й бе ресана дълго, тъй като кадриците с цвят на лешник блестяха. Но лицето я променяше цялата. Тя изглеждаше толкова млада, свежа и невинна. Това бе много опасна комбинация. Такава жена можеше да накара един разумен мъж да извърши куп глупости. «Добро утро!» – извика тя. Бе във весело настроение, но държанието и безковано и официално. «Престигате тъкмо на време за закуска». «Не съм дошъл да закусвам». «Не, предполагам, че не!» Отвърна тя като се приближи но въпреки това можете да се присъедините към нас. Трябваше да си тръгне веднага, да каже, че е дошъл само за да се увери, че са добре. Джейк слезе от коня, но нарочно не отговори на поканата на Изабел. Трябваше да се овладее. Какво имате тук, синко? Обърна се той към момчето, което готвеше до огъня. Бекон и Боб. Отвърна едно по-малко момче, което помагаше на по-голямото. Мат няма време да направи бисквити. Много добре. Струва ми се, че си добър готвач. Джейк се обърна към Мат. Къде си се научил? Мама го научи. Отвърна пак по-малкото момче. Въпреки че Джейк се бе обърнал към него два пъти, Мат дори не бе вдигнал глава, нито пък бе отклонил поглед от храната. Той беше висок, рус и синеок, добре сложен. Беше много красив, но не толкова колкото по-малкото момче, който след няколко години щеше да се превърне в истински красавец. Как се казваш? Въпросът на Джейк бе насочен към по-малкия брат. Малката, тънка ръка отметна сламено русата, коса, която бе паднала над красиви небесно сини очи. Момчето не се приближи до Джейк, но го погледна без следа от страх. Уил Хаскинс. Отвърна прямо то. А това е брат ми, мат. Добре, Уил Хаскинс. Преди малко говорех на брат ти. Защо не млъкнеш, за да може той да ми отговори? Той не говори, отвърна Уил, преди още Джейк да бе имал време да се обърне. Джейк премести поглед от едното момче на другото. Мат продължаваше да се държи така, като че ли изобщо не съществуваше. Уил го гледаше с очакване, а в погледа му се четеше интелигентност, буден и пъргав ум. Джейк се зачуди как Изабел се надява да намери дом на момче, което не говори. Мат говори ли с теб? Не. В такъв случай как разбираш какво иска? Мат никога нищо не иска. По-добре изяща закуската си, преди да е изтинала, каза Изабел. Джейк вдигна поглед и забеляза, че тя му налива кафе. Мат бе протегнал към него пълна чиния с храна. Джейк доби чувството, че момчето гледа право през него. Толкова празен и безизразен бе погледът му. Нещо ужасно се е случило с това момче. Ако можеше да съди по брат му, той би трябвало да е жив, пълен с енергия и любопитство. Джейк се вгледа по-внимателно в очите на Мат. Единственото, което видя, бе ужасяваща празнота. Момчето приличаше на празна черупка, вършеше това, което се очакваше от него, не искаше нищо, не мислеше нищо, не чувстваше нищо. Джейк разпозна признаците. Беше ги виждал достатъчно често у момчета, които войната по най-брутален начин бе лишила от тяхната невинност. Джейк почувства как по гърба му полазиха тръпки. Елате с мен! обърна се той към Изабел. Искам да ви покажа най-хубавия път. Почакайте да повикам Чет и Люкът Мор. Те управляват фургона. Не само вие. Можете да им го покажете по-късно. Трябваше да стои колкото бе възможно по-далеч от тази жена. Заради нея в ума му преминаваха невъзможни мисли-мисли, които бяха опасни за един мъж, живеещ съвсем сам, без жена. Но празният поглед на мат го задължаваше да направи нещо, независимо от последствията за самия него. Известно ли ви е изобщо нещо за тези фермери? Попита Джейк, когато се отдалечиха на достатъчно разстояние, за да не могат да бъдат чути. Изненадата на Изабел бе съвсем искрена. Разбира се, аз водех цялата кореспонденция. Те имат ли намерение да осиновят момчетата, искам да кажа, с всички документи и прочее. Не, но аз и не съм очаквала това от тях. Отвърна тя искрено изненадана от въпроса му. Цяло щастие е, че успях да ги убедя изобщо да ги вземат. Джейк не знаеше дали е справедливо да изложи на риск шанса на момчетата да си намерят нови домове, но си спомни студенината, която бе видял от тези мъже, жестокостта, която бе разпознал у Рупърт. Не можеше да повярва, че тези хора биха се погрижили за тези деца сираци, не и за тези момчета, които им бяха изпратени буквално като роби. Не познавам много тези хора, започна Джейк но на ваше място бих задал повече въпроси, преди да им предам момчетата. Не мисля, че те са от хората, които биха се отнасили към хлапетата така, както желаете вие. Ако не знаете нищо за тях, как можете да твърдите такова нещо? Те дойдоха тук, докато ме нямаше, и заграбиха най-хубавата ми земя. Само преди месец се появиха с разписки за щетите, които кравите ми бяха причинили на посевите им. Знаят, че нямам пари, затова предложиха да си вземат дължимото от животните ми. И. Опитват се да ме разорят. Погрижиха се да не мога да си найема работници. А ако найема, хората да не остават при мен. Това би трябвало да ви говори нещо. Изабел му хвърли поглед, пълен с презрение. Да, прав сте, говори ми много, отвърна тя. Говори ми, че вие презирате хора, които работят опорито, за да предявят честно претенции към земята, да си построят домове и да обработват нивите, за да изхранват семействата си. Говори ми, че вас изобщо не ви интересува, че добитъкът ви унищожава плодовете на техния труд. Говори ми, че искате да избегнете плащането на дългове, които са единствено ваша отговорност. Говори ми, че вие без капка съвесточерняте репутацията на хора, за които самият признавате, че не познавате. Когато Изабел свърши речта си, Джейк бе готов с удоволствие да я предостави на фермерите. Заради момчетата се бе опитал да я предупреди, беше тръгнал против собствените си убеждения, започвайки разговор с нея, а тя му бе отговорила с открита атака. Джейк хвърли закуската си и изля кафето си в пръха. Искам вие и цялата ви пасмина от хулигани да сте вън от ранчото ми в момента, в който приключат с закуската си. Искрено се надявам, че който е използвал леглото ми, не го е напълнил с въшки. Това е единственият дюшек, който имам. Никак няма да ми хареса, ако се наложи да го изгоря. Джейк хвана ръката й и постави в нея чинията и чашата си. Тя бе впила поглед в него, вцепенена от обида. За ваше собствено добро, ви предлагам да се върнете обратно в Остин. Така никога няма да разберете какво значи да падаш полумъртъв от изтощение и да се налага да ядеш храна, която и прасета не биха яли. Мистер Максуел, отвърна Изабел през стиснати зъби. Всеки един от тези мъже е представил в агенцията отлични характеристики. А самата вие виждали ли сте ги? Не, но... Направете го! След това ми говорете за безупречния им характер. А сега имам да дъмгосвам крави преди съседите ми, които са пълни с всевъзможни добродетели, да го направят вместо мен. Но ако те свършат работата вместо вас, не ставайте глупачка. Ако го направят, няма да използват моята дъмга. Джейк забеляза, че Изабел пребледня от смущение. Очевидно не знаеше нищо за Тексас и за грубите мъже, които живееха тук. Изобщо не трябваше да напуска Остин или откъдето там идваше изобщо не бе подходяща да живее извън града, както той не можеше да живее в него. Джейк се отдалечи и яхна коня си. Въпреки, че бе разяждан от гняв, отново хвърли поглед към Мат Хаскинс. Момчето бе привършило закуската си и седеше в перило пред себе си празен, невиждащ поглед. Образът му преследваше Джейк през цялото време, докато яздеше към стадото си. Когато Джейк си тръгна, Изабел почувства все едно огромен магнит, я бе освободил от мощната си притегателна сила. Няколко пъти от предишния ден, мислите й се спираха на него, при това винаги свързано с нещо, което би променило у него. Дрехите му, грубата му външност, чувството за едва сдържана необозданост, но тя знаеше, че и в савана човек като Джейк Максуел изобщо не би обърнал внимание на правилата на поведение, които диктуваше обществото. Изабел не можеше да разбере защо тази мисъл я вълнува толкова. Тя не беше някое глупаво момиче, което би изпаднало в неразумно влечение по някой напълно неподходящ мъж. Не можеше да си представи по-лоша съдба от тази да остане тук безпомощна и да зависи единствено от Джейк Максуел. Този мъж беше просто едно нищожество. Не разбираше ли колко прозрачна и неуместна беше атаката му срещу фермерите? Наистина ли си мислеше, че тя ще повярва на него, само защото той го искаше? Изабел се питаше защо Джейк се опитваше да управлява ранчо съвсем сам. Но пък той може и да нямаше никакви животни. Тя не бе видяла нито едно. Доколкото можеше да съди за него от тези първи впечатления, нищо чудно, именно той да крадеше животни от фермерите, които толкова ненавиждаше. Изабел си каза, че е крайно време да изхвърли Джейк Максуел от мислите си. Какъв бе той? или какво правеше, не беше нейна работа. Нейната работа беше да се погрижи момчетата да се установят в новите си домове. А колкото до мистер Максуел е, нека фермерите се оправят с него. Вече бе време да тръгват или щяха да закъснеят. Изабел се огледа наоколо, докато забеляза братята от мор. Чет, кажи на ястреба да впрегне мулетата. Да, мис. Отвърна очтиво Чет. Чет и Лукът Мор бяха истинска загадка за Изабел не можеше да си обясни защо никой не ги искаше. Те бяха големи хубави момчета, изключително зрели за възрастта си. Имаха добри обноски и вършеха всичко, което поискаше от тях. Шон, двамата спит побързайте с почистването. След половин час трябва да сме на път. Тези две момчета бяха странна двойка. Шон, със своето високо, слабо тяло и широко лице, и малкият пит, с къдравата си кестенява коса и изострени черти тъмно кафявите очи на Пит бяха пълни с недоверие. Момчетата вършеха работата си мудно. Изабел знаеше, че са притеснени не по-малко от нея заради новите си домове, но времето и жестоките обстоятелства ги бяха научили да скриват мислите и емоциите си и да се преструват, че не чувстват нищо. Но Изабел знаеше по-добре. Около тях витаеше нещо особено, чувство на отчаяна надежда. Все още не съм свършил. Израмжа Бред, когато Пит понечи да вземе чинията му. Той посегна към Пит, но по-малкото момче ловко отскочи в страни. Големият юмрук на Шон се стовари върху Бред и го изпрати на земята. Пит вдигна претърколилата се малко по-встрани чиния. Двамата с Шон продължиха работата си, като че ли нищо не се беше случило. Никой от другите момчета, като че не бе забелязало нищо. Побързайте и си събуйте ботушите. Заповяда Мърсър. Не можем ли днес да не го правим? Попита Чет. Не искам да се появявам при фермерите, бос. Ще ги получите преди да пристигнете, отвърна Мърсър. Сега побързайте и се качвайте в фургона. Изабел изпита желание да извия врата на Мърсър заради безчувствеността му. Обеща си, че никога повече няма да пътува с него. Имаше много начини да държиш момчетата под контрол, но да се отнасяш с тях като са затворници не бе един от тях. Докато се качваха във фургона, момчетата се бутаха и блъскаха толкова много, че Изабел почти пропусна да види как Пит вади от панталоните си ножа, който Мат използваше, за да реже бекон. Момчето вдигна оръжието над главата си и се впусна към нощния ястреб. Тя бе твърде далеч, за да го спре. «Ястреб!» – изкрещя. Нощния ястреб се хвърли на земята и се изтърколи в страни. Следния миг бе отново на крака. След това сграбчи китката на по-малкото момче и го тръшна на земята. После се хвърли върху него с нож, насочен към гърлото на пит. Мърсър, в миг излязал от вцепенението си, насочи дулото на карабината си в главата на нощния ястреб. Хвърли този нож, проклет Мелес, или ще ти пръсна мозъка. Изабел сграбчи пушката за цевта, отклонявайки я от момчето. След това се обърна разярена към мърсър. Ако още веднъж насочиш карабината срещу някоя от момчетата, ще се погрижа да бъдеш уволнен на минутата, след като пристигнем в Остин. Но той щеше да скалпира Пит. Не ставай смешен. Ястреба просто бе изморен от постоянните опити на Пит да го убие. Посни го, Ястреб. Нощния Ястреб веднага се изправи, но погледът му бе студен и изпълнен с омраза. Шон, ако не бъркам, точно ти трябваше да наблюдаваш Пит. Шон бе добросърдечен, и винаги се чувстваше виновен, когато не направеше това, което се очаква от него. Не мога да го наблюдавам всяка секунда. Пит бе станал свидетел на жестоката смърт на родителите си, убити от команчите, затова мразеше сляпо всички индианци и особено метисите. Пит, стани веднага! Ако още веднъж нападнеш нощния ястреб, ще накарам Мърсър да завърже ръцете ти зад гърба. Изабел щеше да изпита истинско облегчение, когато го предадеше на новото му семейство. През повечето време Пит бе жизнерадостен и весел, но понякога, без предупреждение, го обхващаха мрачни мисли. По време на двете седмици, откакто бяха напуснали Остин, бе нападал нощния ястреб пет пъти. Скоро всички бяха готови и потеглиха. Момчетата седяха с кръстосани крака на пода на фургона, облегнати на страничните дъски, а в средата бяха скупчени вещите им. Изабел седеше с гръб към водача на една пейка, откъдето можеше да ги наблюдава. Мястото беше неудобно и в края на деня младата жена чувстваше остри болки в гърба. Мислите ли, че това, което каза онзи мъж е истина? Попита Уил Хаскинс, когато ранчото Броукън Съркъл се скри от погледите им. Какво искаш да кажеш? Изненада се Изабел. Това, което каза, че фермерите ни искат, само за да им работим като роби. Откъде си чул това? последвах ви. Изабел искрено се смая. Въпреки, че бе една година по-малък от Пит, доверието на момчето бе в рязък контраст с явното недоверие на Пит. Само за миг всички погледи бяха отправени към нея. Надеждите им зависеха от нейния отговор. Нямаше да има никаква полза, ако ги излъжеше. Не вярвам на това, което каза мистер Максуел, отвърна тя. Аз го харесах. Изабел не можеше да разбере защо. Джейк беше груб, и без всякакви обноски. Не можеше да си представи по-брутален надзирател от него. Може би това беше причината при него да нямат нито един работник. Фермерите имат отлични препоръки, увери тя Уил. Самата аз ги прочетох. Сигурна съм, че те ще очакват от вас да работите упорито. Никой не крие това. Но и те ще работят заедно с вас, както и собствените им синове. Обзалагам се, че на нас ще се падне най-тежката и мръсна работа. Обади се Бред, който винаги си мислеше за най-лошото. Предполагам, че ще е така, докато не се докажете. Но веднъж, след като те разберат, че може да се разчита на вас, сигурна съм, че ще се отнасят към вас като членове на семействата им. Дрън, дрън, обади се Мърсър, не го слушайте. Вършете си работата добре и с желание, и съм сигурна, че нещата ще се уредят добре. Те не попитаха нищо повече. Но Изабел ясно виждаше, че в мислите им се бе настанило съмнението. Едно момче от време на време поглеждаше към друго, опитвайки се разбере какво мисли. Това бе лош знак. Обикновено те не се интересуваха какво мислят другите. Как и се искаше да размени няколко хубави думи с Джейк Максуел? Той беше виновен за това. Пътуваха вече повече от час, когато чет Атмор даде вик. На пътя пред тях имаше нещо. Нощния ястреб стана. И впи поглед напред. Шон хвана и двете ръце напит. Това е човек, извика нощния ястреб. Никой не възрази. Никой не можеше да се мери с него по острота на погледа. Бял човек. Изабел се изправи. Виждаше тялото, проснато на пътя, но нищо повече. Сигурно е мъртъв, обади се Чет. Жив е, каза нощния ястреб. Откъде знаеш? Възрази Бред. Никой не може да вижда чак толкова добре. Аз мога. Нощния ястреб скочи леко на земята и се отправи към тялото. Изабел постави ръка върху рамото на чет, не позволявайки на момчето да падне, тъй като точно в този момент едно от колелата на фургона се натъкна на голям камък. «Връщай се във фургона!» – изрева Мърсър. Нощния ястреб не му обърна внимание. «Връщай се или ще стрелям!» Той просто отива да провери дали мъжът отпред е ранен, обясни Изабел, изкарана от търпение от глупостта на Мърсър. Чет Атмор спря в ургона и всичките момчета слязоха. Когато Изабел достигна лежащия на земята човек, той бе вече плътно обграден от момчетата. Тя си проправи път и коленичи до него. Въпреки, че непознатият изглеждаше две-три години по-голям от Чет, личеше си, че все още бе момче. Беше много висок и толкова слаб, че наподобяваше скелет, косата му бе светло кестенява, кафявите му очи, безжизнени, а дрехите му мръсни и изпокъсани. Момчето изглеждаше ужасно. Уил. Тичай обратно и ми донеси манерката. Може би, ако намокреше лицето му. Той щеше да се съвземе. Очите на младежа се отвориха, но изглежда нямаше сили да говори бе толкова слаб, че това, без съмнение, се дължеше на недохранване. Изабел забеляза синина на едната му ръка. Стори се, че забелязва леки следи от синини и по лицето му, но не бе сигурна, тъй като момчетата се бяха надвесили над него и правеха сянка. Не мисля, че е толкова болен, колкото изтощен, каза тя. Някой му е хвърлил як пердах, обади се Шон. Уил се върна с манерката. Изабел намокри с вода една носна кърпичка и започна да трие с нея лицето и челото на младежа. Когато пластовете от прах и мръсотия изчезнаха, тя можа да види синините по-ясно. Те не бяха нови, най-вероятно бяха от преди седмица, но си личеше, че момчето е било бито много жестоко. И аз Помогни на Шон да го качим във фургона. Ще го вземем с нас някоя от фермерските жени ще го вземе и ще се погрижи за него, докато се оправи. Когато Шон подвря ръка под гърба на младежа, той извика силно от болка. Изабел разтвори яката на ризата му достатъчно, за да се видят ярко червените следи от камшик, които покриваха като мрежа раменете му. И те не бяха нови, може би на седмица, както и синините. Някои от раните се бяха инфектирали. Изабел потрепери от гняв и възмущение. Съжалявам, че ти причиняваме болка, каза тя на момчето. Но ако не можеш да ходиш, ще се наложи да те носим. Отиваме в Ютопия. Момчето с мъка се опита да се изправи на крака, а чертите на лицето му се изкривиха от неподправен ужас. Те ще ме убият, ако ме отведете обратно там. Едва успя да промълви той. Раните ти са инфектирани. Имаш нужда от храна и почивка. Най-близкият град е на около седмица път от тук. Изабел се стресна, когато видя, че момчето несръчно започна да разкопчава ризата си. Вижте сами какво ми сториха! извика той, като смъка се освободи от дрехата. След това се обърна. Подобно на раменете, целият му гръб бе покрит с пресни следи от камшик. Някой го бе бил безмилостно, оставил раните му да се инфектират, давал му храна само колкото да не умре от глад. Това бе ужасно, необяснимо. Бяха поступили така с него само защото не бе свършил толкова работа, колкото се очакваше от него, или не я бе свършил толкова добре. Това далеч надхвърляше границите на гнева или на наказанието. Това бе жестокост, само заради самата жестокост. Изабел се опита да си представи, що за човек би сторил това на друго човешко същество, но не успя. Въпреки двете години, прекарани в сиропиталището, тя бе водила осигурен и почти безпроблемен начин на живот. Никога не бе виждала подобно нещо. Кой ти стори това? Настоя тя. Гласът ти бе отрезгавел от вълнение и неволния пристъп на гадене, тялото й трепереше от ярост. Милият, любящ мъж, който ме взе, отвърна момчето с убийствена ирония. Човекът, който щеше да ме осинови, ако обикнех семейството му така, както те вече ме обичаха. Ето какво направи той, когато не успях да работя достатъчно упорито, за да го задоволя, когато паднах, защото нямах повече сили да работя, когато избягах, защото си помислих, че да си мъртъв е хиляди пъти по-добре, отколкото да живея в този ад. А другите фермери знаят ли? Попита Изабел, неспособна да повярва, че някой спокойно би допуснал такава жестокост. Те бяха прекалено заети да бият сираците в собствените си домове, за да се заинтересуват от мен. Изабел си помисли, че всеки момент ще припадне. Никога не бе виждала или чувала за такова нечовешко отношение. Не можеше дори да си го представи до този момент. Ако някой мъж се опита да ме бие така, ще го убия. Заяви Шон. Не и ако ръцете ти са вързани. Подяволите! Извика Бред. Искаш да кажеш, че са те вързали? Вързаха ни всички, защото се страхуваха, че ще избягаме. Подяволите! Изруга отново Бред. Изабел вдигна поглед към лицата на момчетата. Всички се бяха обърнали към нея в очакване да чуят какво ще каже тя, в очакване да разберат какво ще направи тя за тяхното бъдеще. «Изобщо няма да ходим в Ютопия», – обяви тя. «А какво ще правите с тях?» – поиска да знае Мърсър. «Не знам», – отвърна Изабел. «Но при тези обстоятелства в никакъв случай няма да отидем там». И Астреп, помогни на Шон да качи момчето във фургона. Продължаваме напред. Обяви Мърсър. Това е, което иска агенцията от нас и точно това ще направим. Не ти взимаш решенията. Отвърна Изабел. Твоята работа е да осигуряваш нашата безопасност. Нищо друго. Мърсър насочи карабината към нощния ястреб и Шон, които се готвеха да вдигнат момчето и да го сложат във фургона. Оставете го там. Ще кажа на фермерите къде да го намерят. От тях зависи дали ще го вземат отново. Изабел не разбираше какво стана с нея в този момент. Знаеше само, че е така невероятно разярена, че без да се замисля се наведе, взе един голям камък и го хвърли по мърсър. Никой не бе по-изненадан от нея, когато камъкът го удари право в средата на челото. Никой не бе по-шокиран, когато Мърсър се свлече в безсъзнание на земята. Твърде ужасена от това, което бе направила, за да разсъждава разумно, тя се обърна към момчето със спокоен глас. Как се казваш? Той отвърна с широка усмивка. Бък мис. Наричайте ме просто бък. Глава 3. Четряско спря в оргона пред къщата на Джейк. Шон, помогни да настаним бък в леглото на Джейк. Той със сигурност не би искал някой мръсен сирак да изцапа с кръв цялото му легло, каза Бред. Той може да вземе моите завивки. Предложи Шон, щедър както винаги. Сигурна съм, че мистер Максуел няма да има нищо против. Отвърна Изабел. Нали вчера предложи свободно да ползваме леглото му? Тя ги последва в къщата. Ще видя дали мога да намеря някакви лекарства и превръзки. Изабел бе ужасена от състоянието на кухнята на Джейк. Изглеждаше така, като че ли не е била използвана в продължение на седмици, може би дори месеци. Изабел не намери нищо свързано с медицината, освен няколко бутилки уиски. Очевидно Джейк Максуел никога не боледуваше и никога не бе раняван. Или ако беше, най-вероятно се напиваше, докато майката природа завършеше лечителския процес. Изабел намери също малко свинска мас. Беше стара, но щеше да свърши работа. След това се отправи към вратата. Бред! Извика тя. Донеси ми малко вода. Докато чакаше, младата жена намери в един съндък до печката малко струпани дърва. Отвори печката и едва удържава склицанието си на отвращение, пепелта не бе изхвърлена. Разчисти малко разстояние с машата и сложи изсушени сушени клонки и суха кора на дърво. След това драсна клечка кибрит и сухото дърво веднага се запали. Служи тенджерата на печката, каза тя на бред, когато момчето донесе водата. Донеси ми я, когато се затопли. Изабел взе свинската мас, една бутилка уиски и един плитък тиган, след което се отправи към другата част на къщата. Спалнята на Джейк бе обзаведена само с легло и скрин. Личеше, че не е използвана дълго време. Очевидно, Джейк предпочиташе да живее на открито. Трябва да се съблечеш. Обърна се тя към бък. Изцяло ли? Попита бък като се смути. Всичко, освен бельото. Не мисля, че на мистер Максуел би му харесало да спиш в леглото му с обувки. Обувките на бък бяха изцапани с нещо, чийто происход най-вероятно беше от някой обор. Изабел донесе от кухнята един стол а през това време Шон помогна на Бък да се съблече. Шон по принцип бе голям, тромав и несръчен, но сега бе необичайно внимателен. Бред донесе малко вода и я е изляв един леген. Все още не е гореща, но си помислих, че ще поискате да започнете. Гърбът му изглежда ужасно. Изабел искрено се изненада. Бред никога не бе проявявал загриженост за някой друг, освен за себе си. Изабел трябваше да махне коричката на най-лошите рани, за да ги почисти. Това беше всичко, което можеше да направи, за да не се инфектират повече. Бък подскочи, когато тя наложи поена с алкохол превръзка на разранената плът, но не издаде дори стон. Много би искала да си мисли, че е припаднал, но явно момчето просто нямаше сила да се помръдне. Обзалагам се, че мистер Максуел е приготвил това за пиене, каза Шон. Мисля, че уискито е нещо много лошо. Отвърна Изабел, опита се с всички сили да отхвърли спомена какво щеше да й направи един мъж, докато умът му бе замъглен от алкохол. Но сега ще имаме полза от него, тъй като ще унищожи инфекцията. След малко Изабел привърши и се изправи. Сега ще го оставим да спи. Изабел излезе от стаята, а на прага я очакваше чет. Какво ще правим с него? Попита той, като посочи Мърсър Уилямс, който лежеше на земята до фургона, а ръцете му бяха вързани на гърба със собствения му колан. Изабел не знаеше. «Можем да го удавим в реката», – предложи Бред. Вълците и мишеловите ще довършат това, което ще оставят рибите. Изабел все още бе ужасена от себе си, че бе ударила Мърсър. «Не знам. Може би мистер Максуел ще знае какво да правим с него, когато дойде тук», ако не бъдеше толкова ядосан от факта, че се е върнала, че да й откаже помощта си. Изобщо нямаше да се изненада, ако той постъпеше така. Останала без впечатлението, че той е нетърпелив, избухлив и нетолерантен. Но Джейк и Мърсър не я притесняваха особено. Трябваше да реши какво да прави с момчетата. Не искаше да ги връща обратно в агенцията, но не можеше сама да се грижи за тях, а нямаше никой, който да й помогне. Звезда, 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 Джейк вкара последните опърничави телета в корала в каньона, след което се насочи към лагера си. През годината, откакто се бе върнал в къщи, бе сам около хиляда животни. Но работата беше бавна и опасна за сам човек. Трябваше да вкара телето в съответното заграждение и да го дъмгоса, докато то бе принудено да стои на едно място, чрез промушени в краищата пръти. Някои животни си бяха чупили крак – опитвайки се да излязат от заграждението. Стадото на Максуел остана недъмгосано в продължение на цели пет години. Почти половината животни не носиха никакъв белек на кого принадлежат. Те бяха негови, но се налагаше да ги дъмгоса, за да има право да предявява претенции към тях. Дори и това не бе сигурна мярка, че ще опази животните си. Правителството на реконструкцията бе приело един абсурден закон, който позволяваше на всеки да събере известно количество крави, независимо дали носят дъмга или не, и да ги откара за продан. Този човек се предполагаше, че трябва да заплати на собственика на животните, ако последният го заловеше, но това никога не ставаше. Това си беше чист пладнешки обир, легализиран от правителството. Фермерите от Ютопия все още не бяха опитвали това. Бяха твърде заети да изгонят всички от околността, за да останат само те. Но кой можеше да каже дали няма да предприемат и кражба на добитък? От зимата Джейк бе събрал повече от 5000 глави, но не можеше сам да ги закара в Ню Мексико. Смяташе да плати на фермерите нещо за съсипаните посеви. Разбира се, не толкова много, колкото искаха те, но първо трябваше да продаде животните си. Ако не успееше, щеше да ги загуби, както и цялото си стадо. Току-що бе достигнал палатката, която бе издигнал в малка дъбова горичка, когато забеляза на хоризонта тънък облак прах. Изглежда, като че ли идваше от ранчото. Димът не би го изненадал. Команчите щяха да подпалят къщата му и да я изгорят из основи. Може би фермерите се бяха върнали. Джейк не можеше да си представи какво друго би причинило такъв облак прах. Който и да беше, не принадлежеше към ранчото. Ругайки – Джейк хвърли седлото върху един от починал кон и се отправи в галоп към ранчото. Когато влетя в двора, го посрещна напълно неочаквана гледка. Онази госпожица Дейванпорт се бе върнала заедно с всичките си сираци, но не това го накара да онемее от изненада. В големия корал две момчета обяздваха коне, други пет коня, част от хергилето, което семейството му притежаваше от преди войната. Ситнеха нервно в другия корал. След като баща му бе убит от едно едногодишно биче, те бяха оставени да подивеят. Единият от ездачите бе Метисът Команч. Джейк не знаеше името на другото момче, но то не изглеждаше по-добре от Мелеза. Останалите момчета се бяха накачили по оградата и крещяха окоръжително. Изабел стоеше на стълбите пред къщата. Джейк се приближи към нея изотзад, без тя да го чуе. «Залагам на Команча», – проговори Джейк. Изабел подскочи оплашено когато видя кой бе дошъл, изпусна въздишка на облегчение. Изплашихте ме до смърт. Откъде хванаха конете? При потока, когато отишли да пият вода. Надявам се, че нямаш нищо против. Тя се опитваше да се държи добре. Той трябваше да подвие опашка и да бяга, но въпреки това изпитваше болезнено желание да обвие ръце около кръста й. Талията й бе много тънка, би могъл да я обхване с дланите си. Въпреки че Изабел бе горда и студена, излъчваше мекота и неподправена женственост, на която бе трудно да се устои. Разбира се, че нямам нищо против, нищо не обичам повече от това непознати да се разпореждат със собствеността ми винаги, когато поискат. Изабел почервеня от смущение. Трябваше да се върнем. Сега изглеждаше смутена и разкаяна, което накара всичките му кавалерски инстинкти да се втурнат стремглаво на повърхността ако изобщо му бе останал някакъв здрав разум, щеше да затвори очи, да запуши очите си, да побегне и да не спира поне докато стигне пекос. Дължим ви извинение, че използвате това място. Забравете. Не е защото се усъмних в това, което казахте за фермерите от Ютопия. Не ми казвайте, че не са най-набожните хора, които сте срещали, и че са нямали търпение да притиснат малката ви банда от главорези към гърдите си. Момчетата не са главорези. Тя заговори с остър тон, смущението и бързо се стопяваше. Очевидно имаше лично отношение към хлапетата. Може би все още не. Те никога няма да станат такива, ако аз мога да направя нещо за тях. Говореше с такава твърда решителност, че Джейк откъсна поглед от обязваните коне и го насочи към нея. Изражението на лицето й бе непоколебимо. Тя наистина мислеше това, което каза. Добре, съгласен съм. Те все още не са главорези. Защо не ги предадете на фермерите? На пътя намерихме едно момче. Било е бито жестоко и е страдало ужасно от преумора и глад. Какво направихте с него? попита Джейк. Вътре е в леглото ви. Почистих храните му, доколкото можах, но това, от което то наистина има нужда, е почивка. Джейк се обърна и се насочи към къщата. Изабел незабавно го последва. Изглежда Бък бе заспал. Джейк се приближи до леглото, погледът му бе прикован в кърваво-червените следи от към шик по гърба на момчето. Отзорките му очи не обягнаха и синините по лицето му. В този момент Джейк почувства как в гърдите му се надига студен убийствен гняв. Всичките жестокости на гражданската война, несправедливостите на реконструкцията, изглежда бяха събрани в това единствено ужасно престъпление спрямо това момче. Помисли си за всички почтени, Смели мъже, които бяха пожертвали всичко, което притежаваха, за да се бият за един идеал, докато тези мъчители на деца бяха дошли за да откраднат земята му. Кой от онези кучи синове е направил това? Не попитах. Джейк се приближи до скрина, отвори го и извади револвери и кобур. Какво правите? В гласа й се прокрадна страх. Ще разбера, кой е сторил това. Ще застрелям проклетото копеле. Не можеш отвърна Изабел, докато проверяваше револвера за патрони. Защо не? Той остави оръжието на страни и извади от една котия шепа патрони. Те са прекалено много. Още повече, никога няма да ти кажат кой го е сторил. А ако убиеш един от тях, ще те обесят. Ще поема този риск. Джейк постави патрони в празните места на патрондаша на кръста си. Не можеш да отидеш. Ако го направиш, фермерите ще узнаят за нас. Джейк замълча за момент. Те вече знаят. Знаят, че идваме, но не знаят, че сме вече тук. Ако научат, ще дойдат с намерение да отнемат момчетата. Ще ги спра. Не можеш да го сториш сам. Не можеш да си сигурен, че някое момче няма да бъде наранено. Без съмнение, някой ще бъде наранен. Аз няма да позволя този някой да бъде от момчетата. Джейк се зачуди какво караше една жена, родена и живяла през целия си живот в града, с такава твърда решителност да се отправи на запад. Трябваше да знаят, че изобщо няма да им хареса, най-вече заради жегата и праха. Те не одобряваха мъжете и нищо, което те правеха. Всеки мъж щеше да бъде много доволен, ако не позволяваха жени да ходят на запад от Мисисипи, поне докато там не построят град, в който да живеят. Мис, тук има индианци, бандити и крадци на добитък. Прибави към тях всякакъв вид негодници авантюристи и, разбира се, групи мародерстващи фермери. Никой не го е грижа как се здобива със собственост или животни, стига да успее да се докопа до тях. Имаш избор. Можеш да се върнеш на изток с подвита опашка и да им оставиш момчетата. Или пък ти можеш да се биеш с тях и да получиш медал за храброст, когато те погребат. Отвърна тя със саркастичен тон. Не, мис. Тук, ако някой извади късмет, го погребват под няколко камъка, така че дивите животни да не разкъсат тялото му на парчета. Изабел преглътна мъчително. А тези, които нямат късмет, повечето от тях не могат да бъдат открити. Ако все пак ги намерим, от тях не е останало кой знае какво. Джейк вече съжаляваше, че се бе подал на гнева си. Тя го бе накарала да побеснее и той искаше да й го върне по същия начин. Но вместо това я бе разстроил и оплашил. Сега изпитваше единствено желание да я сграбчи в прегръдките си и да я целуне, да й каже, че няма защо да се притеснява, защото той щеше да разчисти това гнездо на гърмящи змии. Трябва да тръгвам. Искам да хвана някой от тях, още докато е на полето. Така няма да успеят да ме изненадат. Моля те, не дей. Не се тревожи за момчетата. Можеш да си тръгнеш още сега и те никога няма да те открият. Няма ли да е по-добре, ако уведомиш шерифа? Той ще трябва да дойде тук, ако двамата с мърсър потвърдим думите ти. По този начин няма да се наложи да застрелваш никого. Мис, да не би да се тревожиш, че може да ме застрелят. Тя изглеждаше искрено изненадана. Не искам никой да пострада, но аз съм просто едно нищожество. Ти самата го каза. Изабел се изчерви от смущение. Надявам се, че ще забравиш това, което казах. Моля те, почакай когато ставаше дума за жени, Джейк се смущаваше и вследствие на това бе очудващо несръчен. А когато жената бе красива като Изабел, той бе направо безпомощен. Ето и сега бе готов съвсем сам да се изправи срещу това гнездо на уси. Сигурно си бе загубил ума. Добре, ще почакам. Но нямаше намерение да чака дълго. Подвикванията изведнъж престанаха. Конят на Метиса беше спрял дарита и да се противи. Конят на другото момче беше изморен, но в него все още кипеше енергия. Кои са тези момчета? Явно много ги бива с конете. Казват се Нощния ястреб и Четът Мор. Искаха просто да се позабавляват. От толкова дълго време са били затворени в сиропиталището, че почти са забравили, че са момчета. Докато наблюдаваха, Нощния ястреб свали седлото от коня, който току-що бе яздил, и го повече към малкия корал. Когато се отправи към другите коне, размахвайки ласо, те се разпръснаха и побягнаха. Какво прави? попита Изабел. Готви се да си хване още един кон, отвърна Джейк. Чудя се дали няма намерение да ги покори всичките. Ти би ли имал нещо против? Нямам нищо против, но няма смисъл. Те отново ще подивеят. Но ездачите ти ще могат да ги ползват. Може би. Джейк нямаше намерение да й казва, че няма ездачи още повече, че му бе много по-интересно да наблюдава нощния ястреб. Той беше завързал с въже Солтут, коня с най-лош нрав в ранчото. нямаше нищо против да му сложат юзда или въже. Покорно би те последвал навсякъде. Но само се опитай да сложиш седло на гърба му и той на мига ще се превърне в истински звяр. Нощния ястреб прехвърли юздата през главата на Солтут и го поведе към големия корал. Там той превърза главата му към един дървен кол. И тъй като не можеше да мърда главата си, Султут не можеше да се противи, когато момчето му сложи седлото. Много добре, промърмори Джейк. Това момче познава конете. Баща му е вож на команчите, обясни Изабел. Нощния ястреб е живял с команчите, докато е навършил 11 години. Чет Атмор също накрая бе подчинил коня си докато умореното животно стоеше с пънати крака, опитвайки се да си поеме дъх, нощния ястреб предложи своя кон и на другите момчета. Мат Хаскинс пристъпи напред. Джейк не бе успял да забрави Мат с неговия празен, нищо не виждащ поглед. Момчето, което бе видял предишната вечер, не бе способно да язди кон. Джейк потисна внезапния импулс да извика, за да го спре, това бе първият знак, който Мат даваше, че нещо го интересуваше в този живот. Джейк продължи да наблюдава Мат, който се готвеше да скочи на седлото. Нищо чудно да загубиш готвача си. Обърна се той към Изабел. Това не е кой да е кон, а Султут. Със сигурност ще хвърли момчето на земята. След това ще се опита да го убие. Изабел нямаше да е по-изненадана и шокирана, ако Джейк бе казал, че Мат ще язди мечка гризли. Трябва да го спреш, изкръщя тя. Когато Джейк не се помръдна, тя се втурна напред, но той бързо я хвана за ръката и я дръпна назад. Нека да видим какво ще направи Мат. Но, за всеки случай ще приготвя ласото си. Джейк се запъти към коня си, без да сваля нито за миг очи от султут. Развърза ласото си, без да бърза, го нагласи удобно в ръката си, готов да го използва на мига, ако възникнеше такава необходимост. Остани на верандата, Обърна се той към Изабел, когато тя понечи да тръгне към корала. от не прави разлика между кълбой и дама. Нощния ястреб държеше от завързан за кола, докато Мат се качваше на седлото. След това нагласи стремената и уздите, после провери ремъка дали е затегнат здраво. Каза нещо на Мат, след което развърза от. В продължение на един миг Соутуд остана напълно неподвижен в следващия вече се бе превърнал в неодържима фурия. Бясно риташе, обръщаше се и отново риташе. Беше само въпрос на секунди мат да полети във въздуха. Момчето се изправи и изтупа пръха от себе си, преди солто от да осъзнае, че на гърба му нямаше никого. Конят спря и се обърна, търсейки си изпълнен с за поглед човека, който се бе осмелил да го язди. И сумтя ядно и се впусна към мат. Джейк вече бе готов да хвърли ласото си към непокорното животно. Това, за което изобщо не бе подготвен, бе да види Мат да стои на място напълно неподвижен, като че ли искаше конят да го стъпче. Изумлението бе причината да изостане с една стъпка от нощния ястреб. Момчето хвърли примката около врата на Султут, тъкмо на време, преди Мат да бъде прегазан. Султут незабавно насочи вниманието си към нощния ястреб. Като се ругаеше за колебанието си, което можеше да струва живота на мат, Джейк хвърли ласото си. Умореният и мръсен сив жребец беше уловен. Въпреки изтощението си, той отново започна да рита и зацвили от ярост. Излезте от корала, извика Джейк. Мат, продължи да стои на едно място. Ако не искаш да излезеш, тогава се качвай отново на гърба му. Джейк не знаеше какво го прихвана за да каже това. Просто имаше чувството, че момчето искаше да умре, че бе останало на мястото си, защото искаше Сутлот да го убие. Джейк си спомни за хилядите момчета, не по-възрастни от мат, които умряха през войната, които биха дали всичко, за да бъдат на мястото на мат. Това събуди в него неистов гняв. «Хайде!» – изкръщя той. «Или ще имаш коража да яздиш до край, или не?» «Кое избираш?» Всички застинаха по местата си и замълчаха, Очаквайки отговора на Мат. Изабел слезе по стълбите, като се олюляваше леко закрила уста с ръка, а очите й бяха разширени от страх. Дори от се обърна и погледна момчето, което стоеше и го наблюдаваше с празен поглед. Мат не помръдваше. Джейк се зачуди дали той не се е свил прекалено много в себе си, за да бъде достигнат. Бе виждал толкова травматизирани момчета, особено след някоя битка. От факта, че бяха станали свидетели как приятелите им загиваха разкъсани на парчета от шрапнели, струваше му се, че те се затваряха в някое тъмно място в душата си и просто отказваха да излязат оттам. Изведнъж мат направи крачка напред, но нито изражението му, нито стойката на тялото му се промениха. Само краката му се раздвижиха. Султут изцвили яростно и отново започна да раздава бясно ритници. Момчетата отново се втурнаха към оградата, за да заемат местата си. Изабел хукна към корала. Всъщност няма да го накараш да се качи отново на този кон, нали? Попита тя. Ако той поиска. Но конят ще го убие. Той е вече наполовина мъртъв. Може би и от би могъл да спаси останалата част от него. Как можеш да говориш така? Мат е просто едно момче. Нямах предвид възрастта му. Говорих за духа му. Това момче иска да умре, Откъде знаеш? Но не видя ли как той просто си стоеше там и чакаше от да го стъпче? Мат бе твърде изплашен, за да побегне. Той не се страхува от нищо. Истината е, че нищо не го интересува. И двамата се обърнаха към Мат, който в този момент се приближаваше към от. Конят го стрелна с неприязнен поглед. Дръският и безразсъдно смел Шон се впусна напред и хвана главата на Султулт, като го задържаше, така че Мат да може да се качи. Джейк и нощния ястреб приготвиха ласата си. «Изчезвай оттам!» – изкрещя Джейк към Шон. Момчето побърза да се отдалечи и да прескочи оградата. «Готов ли си?» – тези думи на Джейк бяха отправени към Мат, който не даваше никакъв знак, че е чул. «Предполагам, че е не по-неподготвен от всеки друг път», – промърмори на себе си Джейк. Джейк погледна към нощния ястреб – Погледите им се срещнаха и двамата, като по предварителна оговорка, отпуснаха ласата. Солтулт продължи да хвърля къчове с подновена ярост. След по-малко от минута мат отново се просна на земята. Джейк и нощния ястреб хвърлиха ласата си и едва не задушиха от, принуждавайки го да се подчини и да застане на място. «Готов ли си отново да опиташ?» Извика Джейк към падналото момче. «Не!» Изкрещя Изабел. «Достатъчно!» Нека той да реши. Мат изтръска праха от дрехите си и отново се запъти към коня. И още веднъж Джейк и нощния ястреб приготвиха ласата си. А Султут започна да рита, но този път не скачаше толкова високо, нито се обръщаше толкова бързо. Мат остана на седлото. Султут започна отново да рита, да скача, да се противи, да се обръща, отново да рита и отново да се обръща. Но Мат стоеше здраво на седлото. Стоеше там и когато Султут се втурна право към оградата на корала. Стоеше там, когато Султут я прескочи. Стоеше там дори когато Султут стъпи върху едно от въжетата и едва не падна. Мат все още стоеше на седлото, когато конят се бе отдалечил почти на половин миля, а хълбоците му се издуваха от напрежение. Проклет да съм, възкликна Бред. Никога не съм предполагал, че това мудно копеле може да го направи. Шон изтича към Мат, когато последният се върна, яздайки се от във вътрешността на корала. Когато мат слезе от коня, краката му трепереха, а Шон го тупна ентусиазирано по гърба. «Беше страхотно!» каза той. «Най-добрата езда, която съм виждал. Не е толкова добър, колкото ястреба», заяви Джейк. «Но може спокойно да се мери с Чет. Аз пък мисля, че ти си ужасен», извика Изабел, впила обвинителен поглед в Джейк окоръжаваш го да рискува да си щупи врата, яздайки този проклет кон. Джейк не я удостои с отговор. Наблюдаваше мат, опитваше се да види очите му. С облегчение установи, че в тях имаше искрица живот, малко пламъче в безкрайна пустота. Но въпреки всичко мат продължаваше да мълчи. Уил веднага бе отишъл при него, говореше вместо него и приемаше поздравления. Той изобщо говорил ли е някога? Попита Джейк. Не ми е известно, поне на мен не е говорил, но това няма връзка с настоящия случай, отговори Изабел. Има всичко общо, разбира се. От това момче все още нещо може да се събуди към живот, нещо, което го накара да направи крачка напред и да се върне на седлото, след като два пъти пада в пръха. Сега, след като вълнението от ездата постепенно започна да отмира, момчетата постепенно започнаха да си дават сметка за Джейк, който стоеше сред тях. Те се омълчаха и всички отправиха погледи към него. Имам още четири коня, които имат нужда от напомняне какво е да имате сдач на гърба си, каза той. След тези думи напрежението у момчетата, сякаш се изцеди. Нощния ястреб. Чет и шон се отправиха към корала. Пит последва Шон, като не преставаше да бърбори. Люкът Мур се присъедини към брат си. Уил изглеждаше така, като че ли не можеше да реши какво да прави, но след кратък размисъл остана смат. Време е да приготвим вечерята, заяви Изабел, като се обърна към Бред. Иди да събереш малко дърва и донеси вода. Искам да гледам ездата, след като свършиш с задълженията си. Не се страхувам. Никога не съм си мислила противното. Какво го яде? Попита Джейк, след като Бред се отдалечи. Изабел изглеждаше толкова засегната от начина, по който той зададе въпроса си, че Джейк си помисли, че тя изобщо няма да му отговори. Но тя го направи, и то по своя кратък, прям начин. Брет е израснал в Бостън. Не може да язди. Сега разбирам дявол да ме вземе. Искрено се надявам да е така. Момчетата могат много лесно да се наранят. Джейк се обърна и я погледна. Можеш ли да яздиш, Шмис? Мога да управлявам фургон. Тук от това няма полза. Аз не живея тук, мистер Максуел. Няма да е нужно да се приспособявам към този груп начин на живот, който за вас изглежда толкова обикновен и вреда на нещата. Може би няма да е грешно да кажа и привлекателен. Можеш да кажеш всичко, което ти харесва. Ако животът тук е твърде брутален за твоята нежна чувствителност, предлагам да влезеш в къщата и да се погрижиш за болното момче. Ако разбира се и това не е твърде грубо за деликатните ти чувства. Лицето на Изабел почервеня от възмущение. Как можеш да говориш така? Аз, собственно, ръчно почистих раните му, когато бяха замърсени и инфектирани. Знам. Точно за това не мога да си обясня как така не лежиш полуприпаднала до ранения. Изабел го погледна с нарастващ гняв. Не знам дали на всяка цена държиш да обидиш именно мен или презираш всички жени изобщо, но мисля, че ти си груб, безчувствен и твърдоглав. Не бих се изненадала, ако ми кажеш че обичаш да наблюдаваш, когато хората излагат живота си на риск. Точно такова нещо човек като те би намерил за забавно. А какво намираш ти за забавно, мис? Никога не бих ти казала и така да ти дам още един повод да ми се надсмееш. А ако обещая, че няма да се смея, не бих ти повярвала. Тя го погледна така, като че ли той бе някаква хлебарка. Трябваше да е истински глупак, ако продължеше дори за миг да мисли за нея тя можеше да се справи и сама. Жени като нея винаги се справяха. Красотата им служеше като наркотик за глупаците. Ще направя всичко възможно да стоя далеч от пътя ти, докато си тръгнете. Изабел го изгледа безпомощно, цялата й гордост се бе изпарила. Точно там е въпросът. Не можем да си тръгнем. Глава 4. Какво искаш да кажеш с това, че не можете да заминете? Попита Джейк, докато двамата си Изабел вървяха към къщата. Нищо това не е твой проблем. Мое, след като означава да останете на територията на ранчото ми. Джейк посочи към Мърсър. Няма да е лесно да се справиш с него, когато го развържеш. Изабел изтена вътрешно. Не искаше да държи Мърсър вързан, но не можеше да му позволи да се върне в Остин преди нея. Какво предлагаш? Можем да го предадем в ръцете на фермерите. Предполагам, че ще може да върши доста работа. Мистер Максуел, вече разбрах, че имате много лошо мнение за жените, особено за мен, но. Изабел замълча за момент, защото той се усмихваше нагло. Подиграваш ми се? Усмивката му се ступи. Бих ли направил такова нещо? Трудно бе да си представи по-неискрен израз на невинност. Да, въпреки, че не мога да си представя защо. Придай го на странния ми характер, като например това, че не искам да спя в легло. Той се опитваше да я дразни беше успял, но тя нямаше намерение да му даде да разбере това. Момчетата са тези, за които се притеснявам. Всичките са израснали при много тежки условия. Щеше да ти се скъса сърцето, ако знаеше. Като го погледна отново, Изабел реши, че той изобщо не изглежда като човек, на когото сърцето му се къса. По-вероятно беше да смята, че всяко тяхно нещастие е по тяхна собствена вина. Защо не могат да се сработят? Осведоми се Джейк. Някои от тях изглеждат съвсем почтени. Всички те са почтени. Сопна се Изабел. Но са изгубили доверие в хората. Звучи ми като жален вой на неудачници, защото никой не ги е глезил. Разбира се, ако настояваш да ги настаниш при такива хора като твоите фермери, мога да разбера чувствата им. Трябваше да се досети, че той ще успее да изкара провала им нейна вина. Нямам нищо общо с местата, където са живели преди това. Може би не, но с това назначение обърка всичко. Какво следва после? Изабел не знаеше защо изобщо си даваше труда да разговаря с него. Той беше мъж, а мъжете винаги смятаха, че ако една жена има нещо общо с някоя работа и нещата се объркат, то вината несъмнено е нейна. Не знам какво да правя по-нататък, призна тя. Не мога да ги заведа обратно в Остин, но и нямам къде другаде да отида. Не бих си губил времето да се тревожа за тях. Момчетата не могат да се разберат помежду си, защото не се и опитват. Но аз се тревожа за тях. Те са моя отговорност. Имате ли роднинска връзка? Не. Тогава защо те интересува какво ще стане с тях? Изабел изпита непреодолимо желание да му обърне гръб. Той бе най-грубият, коравосърдечен и безчувствен мъж, когато бе срещала някога. Е, той наистина не беше толкова лош, колкото някои хора, които познаваше – но въпреки това си оставаше груб, коравосърдечен и безчувствен. Както и да е, точно сега момчетата нямаш къде да отидат. По-добре щеше да бъде да сдържа възмущението и острия си език, преди той да ги е изхвърлил от ранчото. Изабел приседна на стъпалата пред къщата. Джейк се отпусна до нея. Не разбирам как можеш да погледнеш към тези необичани от никого деца и да не почувстваш болка до дъното на душата си, каза тя като избягна въпроса му. Държат се по този начин, само защото са били наранени. Доверието им е било предадено, невинността им, унищожена. Не отговори на въпроса ми. Ти си невероятно груб, за да продължиш да го задаваш, когато аз очевидно предпочитам да не отговоря. Защо? Това не е твоя работа. Моя е, ако искаш да ви помогна. Не съм молила за помощта ти. Не с толкова много думи, но когато ми обясни ситуацията – направи точно това. На устните й бе готов язвителен отговор, но Изабел се въздържа. Джейк очевидно се опитваше да бъде неприятен и дяволски добре успяваше да го постигне. Някога мислила ли си да оставиш момчетата сами да се разправят с Мърсър? Не, нямаш ли им доверие? Тя го погледна възмутено. Разбира се, че им имам доверие. Тогава защо не? Защото каквото и да направят, ще го сторят от страх. Няма да е справедливо нито към тях, нито към мърсър. Трябва да призная, че не очаквах толкова добър отговор. Извинявай, мислиш ли, че действах глупаво? Може и така да се каже. Изабел се изправи. Опита се да се отдалечи с възмутено достоинство, но подозираше, че бе скочила припряно като 6-годишно дете, на което е била отказана любима играчка. Седни. За да продължиш да ме обиждаш? Не искам да те обиждам. Би могъл да опиташ. Но не мисля, че си способен да говориш с мен и да не ме обиждаш. Защо? Защото вродените ти предразсъдъци спрямо жените са толкова дълбоки, че придават определен оттенък на всичко, което кажеш. Вероятно си мислил по този начин от толкова дълго време, че дори не осъзнаваш колко много ме обиждаш. Той изглеждаше така, като че ли наистина обмисляше думите й. Не, не е така, аз харесвам жените, отвърна той след кратко мълчание. Просто не им вярвам. В един миг и се стори, че от Джейк вижда наясната сянка на едно наранено малко момче. Това изражение тя виждаше и у сираците, но тя отхвърли тази мисъл като твърде невероятна. Все пак, въпреки че сега не откриваше никаква следа от уязвимост, част от враждебността й я напусна. Не сме решили какво да правим с твоите сираци, напомни Джейк. Това не е твой проблем. Не би трябвало да бъде и твой. Седни. Вратът ме заболя да те гледам права, а аз да стоя седнал. Изабел би предпочела да го удари по главата, но се подчини и седна до него. Не знаеше защо. Просто това бе най-лесното и логично нещо, което можеше да направи. След всичко, което се случи днес, у нея не бяха останали кой знае колко сили. И все пак Изабел знаеше, че не това беше главната причина. Когато Джейк бе наблизо, тя чувстваше, че много неща просто щяха да се уредят въпреки грубостта му, непоклатимото му самообладание и вдъхваше увереност. Всеки, който успяваше да оцелее в тази необятна пустош съвсем сам, можеше да направи всичко. Погледът и неволно бе привлечен от силните му, мускулести ръце. Една жена би направила почти всичко за мъж с такива ръце. Тя би го направила. След като сама се бе грижила за себе си от толкова дълго, изкушението да се довери на него за всичко беше непреодолимо. Изабел изведнъж се сепна, шокирана от посоката, в която бяха поели мислите й. Тя не беше някоя глупава и разглезена жена, свикнала да разчита за всичко на мъжа до себе си. Нито пък имаше желание да се довери на мъж, който нямаше нищо говорещо в негова полза, освен силните си ръце. «Момчетата са моя отговорност», каза тя. «Защо вместо да продължаваме да обсъждаме това, да не поговорим за теб?» «И защо подяволите?» Изабел се засегна от отговора му. Да се интересуваш от другите е проява на учтивост. Не е тук. Ако един мъж иска да узнаеш откъде идва, сам ще каже. Изабел отново се изправи на крака. Мисля, че ще е най-добре да си тръгна. Изглежда винаги казвам нещо, което противоречи на твоята етика. Сядай, жено. Скачаш повече от някоя прерийна кокошка, тръгнала на лов за скакалци и ако искаш хората да разбират това, което казваш, престани да използваш превзети думички. Изабел почувства как и последните и останали сили се изцеждат от тялото й. Искаше просто да се свие някъде и да забрави за всичко. Включително и Джейк Максуел. Но не можеше. Въпреки обидите, грубостта му и преднамерените му опити да я ядосва и дразни, у него имаше някаква сурова, непреклонна мощ, която беше толкова привлекателна. Той стоеше сам, наистина съвсем сам, и като че ли предизвикваше целия свят. Изабел до този момент изобщо не можеше да си представи, че съществува такава самоувереност и безкомпромисност. У него обаче имаше и някаква първична откровеност. Може би това бе причината за липсата му на маниери, но и на преструвка, на отказа му да приеме всякакъв друг начин на поведение, освен своя собствен. Но това бе болезнена откровеност която не зачиташе чувствата или слабостите, които изискваха от човека повече, отколкото повечето хора можеха да дадат. Има ли нещо у мен, което намираш за приемливо, мистер Максуел? Изабел съжали за тези думи още в момента, когато ги изричаше. Очакваше, че той отново ще й се присмее. Да, имаш красиво лице, хубава коса и толкова тънко кръстче, че лесно бих го обхванал с дланите на двете си ръце. Но приличаш на ледена принцеса. Можеш да превърнеш в ледени късове дори жегата в някой горещ летен следобед. Ако някой се приближи твърде близо до теб, нищо чудно и той да замръзне. Сигурен съм, че много са се опитвали. Дори сам обмислях такава стъпка. Никаква умора не можеше да накара Изабел да прекара и миг повече в компанията на този мъж. Отивам да проверя състоянието на Бък. Няма да приема за проява на неуважение, ако се върнеш в лагера си, преди да се върна. Опитваш се да се отървеш от мен, но това си е твоя собственост, мистер Максуел. Джейк, всеки път, когато ме наречеш мистер Максуел, изпитвам желание да се обърна през рамо, за да видя кой се прокрадва зад мен. Не съм свикнала да се обръщам към мъж с първото му име, въпреки че вече бе започнала да си мисли за него именно като Джейк. Тук първото име е почти всичко, което имаме. И все пак аз предпочитам да се обръщат към мен с мис Дейвънпорт. Никакъв проблем. Ние, тексасците, много внимаваме как се отнасяме с жените. Жените тук са рядкост, така че не можем да си позволим да се отнасяме небрежно и с неуважение към тях. А когато те са хубави, колкото теб, е, можеш да изискваш да те наричат всякак. Както предпочиташ. Изабел почувства как се изчервява. Джейк я е погледна недоверчиво. Само не ми казвай, че не си обсипвана с комплименти. Виждал съм жените от Остин. Би трябвало цялата да се разтапяш от удоволствие. Наистина съм получавала комплименти, призна Изабел. Но нито един от тях не е бил толкова екстравагантен. Само не се главозамайвай. Продължи Джейк. Не одобрявам прекалено красивите жени. Тексас не е подходящо място за тях. Ако ми се налагаше да се оженя, което никога не възнамерявам да направя, освен ако не съм твърде стар и болен, за да се грижа за себе си, бих си потърсил някоя съвсем обикновена и непретенциозна жена. Такава жена ще мисли само за работата си, а не за това, какво би и дало някое зализано конте, ако изобщо някога остарееш и се разболееш. Отвърна му остро Изабел. По-добре е да се застреляш. Няма да бъдеш от полза никому, още повече за някоя жена, била тя обикновена и непретенциозна. Джейк все още бе на мястото си, когато Изабел излезе от къщата. Тя се обърна и се отдалечи с такъв вид, който говореше, че би предпочела той да не я последва. Но Джейк нямаше никакво намерение да го прави. Той продължи да унищожава вечерята си, като в същото време се чудеше какъв каприз на съдбата бе изпратил при него тази жена и сираците й. Не се почувства толкова весел, когато стана ясно, че тя няма никакво намерение да дойде при него. Беше истинска лудост, но само един поглед към нея му действаше като удар в корема. Никой мъж не можеше да погледне Изабел и да не поиска да я притежава, дори когато знае, че съществува опасност да замръзне от студенината й. Когато тя спря, за да поговори с момчетата, събрани около огъня, Джейк реши сам да отиде при нея и да започне битката. Имаш ли кафе? Джейк се обърна към мат, когато приближи огъня. Уил напълни чашата му. Брат ти много добре се оправя с конете. Продължи Джейк. Обича ли да язди? Няма много възможност за това. Повече от година не се приближавахме до кон. Не сме се приближавали, поправи го изабел. Уил като чели изобщо не ячо. Ако Мат иска да работи за някого, ще трябва да говори. Мат няма да говори. Някои хора биха го сметнали за обида, ако му говорят. А той не отговаря. Може дори да се хванат за уражията. Мат не би говорил с никого, настоя Уил. Просто му кажи каквото ти казах. Окей. Okay. Джейк не можеше да си обясни защо след Уил не тичат цяла тълпа жени, желаещи да го осиновят. Неговата трогателна невинност бе толкова рядка, колкото красотата на Изабел. Наистина ли имаше предвид това, което каза? Попита Изабел, когато Джейк откъсна поглед от Уил. И защо не? Помислих си, че това е трик, с който да го накараш да говори. Няма нужда от трикове, мис. Вече имаме достатъчно проблеми. Джейк отпи от кафето си. Не исках да прозвучи грубо, но не е ли по-добре да се върнеш в лагера си? Разбира се, не се съмнявам, че хората ти могат да се справят и сами. Нямам никакви хора. Джейк изпита желание да се ритне силно за тези думи. Изплъзнали се неволно от устните му. Като знаеше колко невъзможно е за една жена да не задава въпроси, той трябваше да се подготви да дава обяснения, които би предпочел да избегне. В такъв случай сигурно ти е много трудно. Да, така е. Без съмнение, тя щеше да се опита да изтиска от него всяка възможна информация. Тези сведения нямаше да й послужат за нищо, но това не би спряло женското любопитство. Няма много неща, които един мъж не би могъл да свърши и сам, ако разбира се, не реши твърдо да го направи. Сигурна съм, че си прав. Тя го гледаше, седнала срещу него от другата страна на огъня. Джейк си спомни цвета на очите й. Това го е доса, защото не искаше да си спомня нито очите й, нито косата й нищо. Тя, без съмнение, бе красива жена. Веднага бе забелязал това. Дрехите й подчертаваха чудесно деликатната й фигурка. Не, че разголваха тялото и повече от приетото. Мис Дейванпорт не намираше за необходими ненужни украшения или излишни количества плат. Икономичният ти подход бе създал рокля, която покриваше тялото й без да го скрива. Джейк реши, че в икономисването има предимства, за които не се бе замислял преди. Разбира се, не мога да ги заведа на пазара съвсем сам. Дори едно малко стадо изисква няколко мъже, които да го водят и да прибират отклоняващите се животни. Предполагам, че е така. Дявол да я вземе, изглеждаше толкова хладнокръвна и сигурна, че той има отговор за всичко, когато в действителност той нямаше и един кълбой, който да работи за него. Джейк нямаше намерение да й казва колко е отчаян от този факт и че е съвсем сам, не защото така му харесва. Мисля да се насоча към Ню мексико или Колорадо. Там има много военни фортове, които веднага ще купят животните ми. Сигурна съм, че войниците с радост ще разнообразят менюто си. Но от начина по който бяха изречени тези думи, Джейк разбра, че на нея щеше да е все едно, дори ако войниците ядат свинско през останалата част от живота си. До тези места пътят не е толкова дълъг, колкото до Канзас или Мисури, но местността е по-лоша. Хеме! Там няма разгневени фермери, които да преследват са заредени карабини, но пък е пълно с индианци и мексикански бандити. Да не забравяме и команчите. Тя седеше в пила поглед в огъня. Не отговори. След малко започна да потропва нервно с крак. Очевидно нетърпелива той да си тръгне. Подяволите, тя дори не го гледаше. Джейк се зачуди дали изобщо си спомняше, че той е тук. Изабел изглеждаше решена да остане в сянката на известно разстояние от малкия огън. Джейк не можеше да разбере какво имаше в нея, което го караше да се чувства ядосан и обиден, че тя не го слуша. Никога не си бе позволявал така да се вълнува от присъствието на някоя жена, дори от някоя красива, мека и женствена като Изабел. По дяволите отговорът беше прекалено очевиден. Бяха изминали месеци, откакто бе ходил в града. Той може и да не търсеше нарочно компанията на жена, но не можеше да остане безразличен, когато една особено хубава жена седеше пред него. В края на краищата той бе мъж, а Изабел волно или неволно събуждаше първичните инстинкти у всеки мъж, но нямаше никаква полза да мисли за цвета на очите й или да си представя какво би било да седи с нея на лунна светлина на брега на реката, когато върбите цъфтят въпреки че тя бе докоснала някаква струна у него, който го караше да желая да я закриля, да бъде близо до него, той трябваше да си напомни колко опасни са жените. Не можеше да си позволи да им вярва. Сигурна съм, че ще намериш работниците, от които имаш нужда, каза разсеяно тя. Тя дори не бе го слушала. Към него не показваше по-голям интерес, отколкото към Мърсър. И как ще направя това? Сопна се Джейк, вече истински ядосан нещата винаги се уреждат по някакъв начин. Затова съм убедена, че нещо ще се случи, така че няма да се налага да връщам тези момчета в Остин. Джейк понечи да възрази, но изведнъж му хрумна една идея, която беше толкова очудващо проста, толкова невероятно очевидна, че той се почувства истински глупак, защото не се бе сетил по-рано. «Ще найма твоите момчета», заяви той. Вълнението го караше да говори по-високо, отколкото възнамеряваше. За какво? За колбой. Те ще ми помогнат да закарам стадото до Ню Мексико. Изабел го погледна така, като че ли той изведнъж съвсем си бе изгубил ума. В никакъв случай, по-скоро ще ги върна в Остин, отколкото да ти позволя да сложиш ръце върху. Глава 5. Няма да слугувам на някакви си кирливи крави. Заяви едно от момчетата, онова с киселата физиономия, което изглежда не харесваше нищо и никого. Не съм те и молила, бред. Отвърна Изабел. Но тази работа е по-лесна, отколкото работата на полето при фермерите. Всичко, което трябва да правиш, е да яздиш коня си и да си пееш. Кравите ще са прекалено заети да пасат, за да създават проблеми. Джейк не знаеше дали да се разсмее или да се обиди. Ако тя имаше и най-малка представа какво значи да убедиш някоя от неговите заети крави, тежащи 1200 фунта звезда да пасе кротко, вместо да се опитва да прободе с рогата си него или коня му, или да избяга и да изчезне в лъкатошещите, пълни с огромни камъни, каньони, Изабел бързо би променила представата си за отглеждането на тези животни. Звезда фунт, мярка за тежест, 0.453 кг. Анго. Бележка на преводача. Защо не искаш да наема момчетата? Попита Джейк. Защото са още деца. Аз самият бях на 10 години, когато се научих да се оправям с животните. Не всички момчета могат да яздят. Аз мога да ги науча. Не е трудно. Дори съвсем малки деца могат лесно да се научат да яздят. Ще отнеме години да превърнеш тези момчета в опитни кълбой. Не, няма. Джейк не се предаваше. Беше намерил начин да излезе от безисходното си положение. Когато свършим работата и продадем стадото, те ще знаят достатъчно, за да си изкарват прехраната сами. Нали това искаш и ти самата? Да, но... Нека да оставим маловажните неща на страна, мис, и да преминем към същината. Тези момчета са само на една крачка от затвора. Нямаше да ги доведеш в тази пустош, далеч от цивилизацията, ако вече не са били изхвърлени от всякъде. Ако Джейк си мислеше, че част от безпощадната истина щеше да промени романтичната светлина, в която Изабел виждаше своите любимци, той се лъжеше. Тя не даде знак, че е чула и дума от това, което каза той. Момчетата се нуждаят от любов и разбиране, каза тя, а не да бъдат хвърлени от коне и гонени от побеснели крави. Джейк реши да не й припомня, че само преди миг неговите крави бяха съвсем кротки създания, които доволно си пасат и не създават проблеми. Искаш да кажеш, че те трябва да продължат към ада, на където вече са се запътили. Не, не искам. Сопна се тя, свивайки ядно ръцете си в юмруци. Но те са все още малки момчета, някои от тях съвсем деца и трябва да бъдат третирани като такива. С инстинктивния усет на всички деца, момчетата усетиха, че става нещо важно и се приближиха към Джейк и Изабел. Мъжът не видя по лицата им никаква следа от желание да бъдат уважавани, още по-малко желание да бъдат обичани. Те слушаха, чакаха, наблюдаваха с потъмнели и пълни с недоверие очи. Да вземе тази банда под закрилата си бе все едно да се опитва да опитоми полупораснали диви вълци. Не можеш да се отнасяш към момчетата като към всеки друг, продължаваше Изабел. Не могат да бъдат заставени да живеят в рамките на това, което ние с теб наричаме нормални правила. С други думи, ако създадат проблеми, аз не би трябвало да ги наказвам. Така ли? Не, не исках да кажа това. Майката на нощния ястреб е била пленена от индианци. Баща му е команчески вожд. Живял с команчите 11 години преди майка му да бъде върната при белите. И той, и сестра му били предадени на нейното семейство. Но никой не искал да ги приеме. Когато майка му и сестра му починали, нощния ястреб избягал при своите хора, те едва не го убили, защото си помислили, че той е шпионин на белите. Сега той не принадлежи на никого и навсякъде е приеман с недоверие. Думите на Изабел бяха прочувствени и страстни, но очите на нощния ястреб бяха студени, позата на тялото издаваше упоритост и непокорство. Пит бил свидетел, когато команчите убили родителите му. Продължи Изабел. Гледал и знаел, че не може да направи нищо. Мрази всички индианци, дори и ястреба. Напада го при всеки удобен случай. Тя изглежда беше готова да му разкаже историята на всяко момче, за да го убеди, че те са прекалено крехки и чувствителни, за да издържат на грубото му отношение. Ако Пит събира говедата от стадото, ще е твърде заед, за да напада нощния ястреб, заяви Джейк. Но това е абсурдно, настоя Изабел. Те са прекалено малки за тази работа. Някои от момчетата са навършили 14 години. Но Уил е на 8, а Пит на 9. Те са деца. Не съм дете, извика възмутено Уил. Той трябва да се намира в хубав дом и за него да се грижи някоя нежна и внимателна жена. Джейк бавно обходи с поглед момчетата едно след друго. Отбранителните им пози говореха, че те не проявяват – и най-малка симпатия към него, или най-слабия интерес към възможността да станат негови кълбои. Те просто си стояха там, наблюдаваха го и чакаха прилични на неподвижни стражи. Но от друга страна, те бяха единственият му шанс да закара стадото си на пазара, да спаси нещо от наследството си и Джейк нямаше никакво намерение да остави тази възможност да му се изплъзне заради претенциите на Изабел. Сега беше моментът да я накара да разбере, че да се работи за него бе много по-добре, отколкото връщането в Остин. Хайде да отидем при корала, където можем да поговорим насаме, предложи той. Не е необходимо. Нямам намерение да казвам нещо, което момчетата да не могат да чуят. Е, аз пък имам, а ние не искаме да нараняваме крехката им чувствителност, нали така? Изабел се поколеба за момент, но после му позволи да я отведе настрани. Съгласен съм, че някои от момчетата са прекалено малки, призна Джейк, след като се бяха отдалечили на известно разстояние, така че момчетата да не могат да ги чуват. Ще взема ястреба четимат и голямото ирландско момче, ако може да се върже на седлото. Останалите можеш да задържиш при себе си. Това е невъзможно. Отвърна тя с непоколебимост, която Джейк започваше да ненавижда. Не може да разделяш братята. Нямам време за малките възрази Джейк. Кълбойте трябва да разчитат единствено на себе си през целия ден. Трябва да бъдат достатъчно яки, за да се справят с 500 килограмово добиче, което е решено на всяка цена да прави точно това, което не трябва, достатъчно опитен, за да върне в стадото загубила се крава или да се справи с индианска атака и достатъчно жилъв, за да оцелее, независимо от трудностите. Шон не може да бъде разделен от Пит. Джейк изпита истинско отчаяние. Имаше на разположение съвсем кратко време, в който трябваше да дъмгоса говедата и да ги изведе от тази област. Ако Люкът Мур се окажеше поне наполовина толкова добър, колкото брат си би могъл да го използва. Пит и Уил можеше да остави в лагера. Щеше да ги изпрати обратно при Изабел, когато предприеме пътуването към Ню Мексико. Изабел щеше яростно да се противопостави. Както разбира се и момчетата – но всичко щеше да си струва, ако можеше да получи четирима добри работници. Добре, но няма да търпя плачи цупене. Ами, бред! Джейк познаваше този тип момчета. Арогантни, твърдоглави, безполезни. Можеш да го задържиш при себе си. Не можеш да го оставиш. Ще се почувства отхвърлен. До сега трябва да е свикнал с това. Освен това съществува и бък. Той е най-голям от всички. Не мога да използвам момче, което е толкова слабо, че не може да стане от леглото. Той ще оздравее. Добре. Можете да останете тук, докато той заякне достатъчно, за да може да пътува. Тя му отправи бърза, надменна усмивка. Това няма да е необходимо. Още утре сутринта си тръгваме. Всички. Но нали каза? Джейк млъкна. Тя го беше подвела. Беше го накарала да се пазари и да се надява. А в същото време не е имала никакво намерение да му позволи да наеме момчетата. Изпита непреодолимо желание да я завърже до мърсър и да остави момчетата сами да решат съдбата си. Момчетата се нуждаят от работа и дом. Аз мога да им осигуря и двете. Ти нямаш дом. Живееш в гората или където там си държиш кравите. Нямаш и истинско ранчо. Остановил си се в средата на някаква пустош, заобиколена буквално от нищо, не можеш да разчиташ на нищо. Бък ми каза, че фермерите имат намерение до есента да те оставят без никаква собственост. Просто искаш да използваш момчетата ми, за да спасиш кожата си. Какво лошо има в това? Всичко. Как мога да очаквам да даваш пример с държанието си на момчетата, когато ти сам не знаеш как да се държиш? Ти не изпитваш никакво съчувствие към тях. Мислиш за тях като за бъдещи престъпници. Не се интересуваш от хлапетата, а само от говедата си. Ако окрутяването на тези коне е пример за това, каква работа очакваш да вършат, само след седмица всяко от момчетата ще е си с почупени крака и ръце. Това няма да е по-добре, отколкото да ги оставя в ръцете на фермерите. Джейк бе бесен. Достатъчно лошо бе, че тя го мислеше за неспособен да се погрижи за момчетата, но да го сравнява с фермерите бе просто нечувано. Аз може да съм груб, да ми липсват добрите маниери но никога не бих наранил някое момче. Дори и такива не храни майковци като твоите. През войната видях да умират твърде много момчета. Остани колкото е нужно за бък да се оправи. След това може да си ходите. Ако направим това, мистер Максуел, няма да можем да оставим мястото, както го намерихме. Джейк откри, че не бе никак трудно да намрази тази жена. Оставете го както желаете. Просто си тръгнете. Той се отдалечи, Ях на коня си и препусна, без да хвърли поглед назад. Пристигна в лагера си, преди едът му да бе минал, за да осъзнае, че бе отхвърлил единствения си шанс да се махне от Тексас и да продаде животните си. Бък и това, което му се бе е случило, бяха превърнали подозренията, които имаше относно фермерите, в пълна увереност. Те искаха да го съсипят. Дори вече си бяха изработили план. Какво имаше той? Нищо. Абсолютно нищо а можеше да има, ако не бе една много упорита, непоносима и изключително привлекателна жена, която се наричаше Изабел Дейванпорт. Подяволите тази жена, освен някоя случайна разходка в градината през прохладните летни вечери, Изабел рядко бе извън къщи, след като се спуснеше с драч. Леля Дейдре казваше, че никоя дама не трябва да излиза навън след смрачаване. 15 -те нощи, които Изабел бе прекарала във фургона, не бяха и дали повод да се съмнява в думите на Леля си. Но някак си тази нощ беше различно. Нощта не изглеждаше тъмна. В контраст с мастиления мрак под дърветата край потока, цялата околност бе обляна от сребриста лунна светлина. На небето грееха милиони звезди. Изабел спокойно можеше да види конете, събрани в корала. Студеният нощен въздух бе в пълен контраст с дневната горещина. Нощта беше напълно тиха, не подухваше дори най-лег ветрец. Сега малкото ранчо не изглеждаше толкова бедно и занемарено, нито пък тя се чувстваше толкова безнадежно откъсната от цивилизацията. Може би просто свикваше със самотата. Всъщност, чувстваше се необикновенно свободна. Изабел се питаше дали и момчетата не чувстваха същото, знаейки, че скоро ще трябва да се върнат в Остин. Бе ги наблюдавала внимателно, докато се приготвяха за сън. Никога не бяха разговаряли приятелски, нито пък си бяха разменяли шеги, но тази вечер между тях се чувстваше някакво особено напрежение. Някои й бяха предложили просто да ги пусне да поемат, на където им видят очите, но тя бе отказала категорично. Сигурна бе, че никога нямаше да й простят. Сега вече забъркахте голяма каша, заяви Мърсър. Вече ви мразят. Те не я мразеха, поне тя си мислеше така. Но със сигурност не бяха доволни и щастливи с нея. Нямам търпение да разбера какво ще кажат от агенцията, когато разберат, че сте отхвърлили две възможни места за настаняване на тези хулигани. Те не са хулигани, сряза го Изабел. Ако наистина бяха такива, сега щеше да лежиш някъде в прерията за храна на дивите животни. Мърсър до толкова е пълен с злъчи отрова, че нищо чудно някое диво животно да падне мъртво на часа. Ако само отхапе от него. Това бе Бред. Той слухтеше навсякъде и правеше всичко възможно да започне някъде бой. Ако Изабел не се беше намесила, сигурно би успял. С тъмната си кожа и гъста черна коса, Бред обещаваше да стане един ден много красив мъж. Красотата му обаче бе скрита под вечния израз на горчиво недоволство. Лягай си, Бред. Защо? Не вършим нищо, освен да чакаме онова хлапе да се оправи че да се върнем в Остин. Не се изненадвайте, ако някои от момчетата на сутринта не са тук. И къде ще отидат? Как? Нали могат да яздят? Щом вземат коне, могат да отидат където си поискат. Аз също може да изчезна. Това би било много глупава постъпка. Защо? Никой не иска да се връща обратно в Остин. Няма да се връщаме в Остин. Отвърна Изабел, която веднага съжали за прибързаните си думи. И защо не? Имам една идея. Каква? Не мога да ти кажа сега, каза тя, надявайки се той да й повярва. Тя няма никаква идея, обади се злобно Мърсър. Цялата ви проклета банда се връща обратно в Остин. Този път обаче ще се погрижа да ви окуват в вериги. Никой няма да бъде окован в вериги, извика Изабел, като едва се удържа да не удари Мърсър с друг камък. Бе ужасена от себе си. Преди да срещне Джейк Максуел, никога не бе изпитвала желание да проявява насилие. Не, не беше честно спрямо Джейк. Начинът му на живот бе просто много по-различен от нейния. Той не вършеше неща, които я бяха учили, че върши един джентлмен, не се държеше като такъв и не вярваше в неща, в които би трябвало да вярва. На пръв поглед той бе всичко, от което я бяха предупреждавали да се пази, но впечатлението, което и бе направил, бе точно обратното. Не можеше да го изхвърли от мислите си повече от няколко секунди и причината за това не бе единствено физическата му красота. О него имаше нещо друго, някаква неясна предизвикателност, която пораждаше увереност и която я караше да му вярва въпреки всички факти, сочещи противното. Никога преди не и е се бе случвало разумът и чувствата и така яростно да си противоречат. Това я объркваше и разстройваше. Трябваше да се върне в Остин, преди да е започнала да се съмнява във всяка дума, която и бе казала Лелей. Изабел се съмняваше, че някога щеше да привикне към нощи, светли като ден. Беше трудно да се движи с кришом, когато всяко едно от момчетата можеше да я види само като си отвори очите. Поне молящите листа заглушаваха шума от стъпките и потрошливите малки камъчета. Тя се движеше крайно предпазливо, поне доколкото бе възможно за жена, на която никога не се е налагало да се промъква крадешком. Измъкна два кола от корала, докато направи отвор достатъчно голям, за да могат конете да се измъкнат. Ако нямаше коне, момчетата не биха могли да избягат. Изабел заобиколи корала, като махаше с ръце, надявайки се да закара конете до да отвора. Те се събраха в центъра, отказвайки да се приближат към отвора. Налагаше се да влезе вътре и да ги изкара от заграждението като събра полите си и като ги държеше плътно до краката си. Изабел пропълзя под напречните греди. След това пристъпи няколко крачки към конете. Те бързо се отдалечиха. Младата жена изпусна въздишка на облегчение. Беше по-лесно, отколкото очакваше. Отново пристъпи към тях, а те отново се отдалечиха. Изабел придоби увереност и с твърда крачка се отправи към конете пред себе си. Изведнъж се озова пред суто от а той, изглежда, нямаше намерение да ходи никъде. В погледа му се четеше раздразнение и злоба. Изабел хвърли поглед назад и с ужас осъзна, че оградата бе на около 30 ярда. Ако Султут решеше да я нападне, щеше да бъде невъзможно да достигне оградата и да премине отвъд, преди той да я настигне и стъпче с огромните си копита. Изабел реши да действа така, като че ли изобщо не изпитва и най-малък страх, и да не се поддава на ужаса, който караше мускулите й да се свиват напрегнато и в същото време да ги чувства като уловни топки. Тя пристъпи крачка напред и размаха ръце над главата си, като се надяваше, че така ще изглежда по-висока и по-заплашителна. Мислеше си, че ако височината на Джейк можеше да я накара да се чувства застрашена, може би ще успее да постигне същото и с от. Обаче не се получи точно така. Султут отстъпи крачка назад, но започна да тупа нервно с крак по земята, издавайки сумтящи звуци и израз на безкрайната му омраза. Изабел бе достатъчно близо, за да види очите му. Те изглеждаха неестествено бели, а в центъра им бе съсредоточен тъмният ирис. Това му придаваше вид на някакъв полусляп демон. Конят изцвили пронизително, а може би това бе някакъв вид писък. Изабел нямаше представа как да нарече ужасния звук, който процепи тишината на нощта. Знаеше само, че Соутут изглеждаше по-разярен от всякога. Конят се изправи заплашително на задните си крака. Изглеждаше огромен, чудовищен. Изабел се зачуди как изобщо е могла да си помисли, че може да изплаши такова огромно животно. Соутут отново изцвили, оголи зъби, отпусна предните си крака на земята и се втурна към нея. В този миг Изабел просто знаеше, че ще умре. Но въпреки това, някакво инстинктивно чувство за самосъхранение отказваше да я примири с неизбежното. Точно когато Солто от се приближи към нея с зинали челюсти, тя се хвърли настрани. Дочу свистенето на въздуха, когато рамото на побеснялото животно я удари и я събори на земята. Изабел се изправи на крака, точно когато конят спря на едно място животното изцвили яростно и отново се приготви за атака. Изабел се обърна и хукна към оградата на корала. Никога повече не искаше да вижда този кон. Ако искаше да я убие, по-добре да го направи изотзад. Стори се, че чува звука от тичащи стъпки и викове, идващи от няколко посоки, но не им обърна внимание, защото се ослушваше само за глухите удари от копитата на коня. След миг за своя изненада, откри, че е достигнала оградата, пропълзя под напречната града и налетя на Уил. Господи! Възкликна той. А очите му бяха станали огромни от изумление. Наистина ли се опитвахте да яздите с Изабел се запита защо за Бога. Уил мислеше, че тя би пожелала да яхне който и да е кон. Особено пък такова злобно животно като Сутуд. Като забрави за нея, още преди да е имала възможност да му отговори, Уил се качи на оградата и извика към другите момчета. Чет и Астреп, избийте му всичката лошотия от него, хатака. За един миг и се стори, че целият свят е полудял и я увлича и нея в лудостта си. Но после пронизителното цвилене на Сутут и хвърчащият изпод копитата му чакъл я накараха да се обърне. Нощният ястреб бе уловил Сутут с ласото си, но трябваше и да го удря с другия му край, за да накара разбеснелия се жребец да се успокои. В този момент се приближиха и братята от мор. Люк хвърли ласото си, но солто отметна глава и въжето просто се плъзна по гърдите му. Почти веднага след това върху главата на коня се стовари ласото на чет. Когато почувства, че въжето се затяга около шията му, конят изцвили отново и насочи яростта е си към чет. В този миг Люк хвърли отново – този път улучи и ласото му се вряза в шията на сутуот. Животното бе хванато. Цвилейки от ярост, се мъчеше да се освободи от въжетата с всички сили. Изабел наблюдаваше как момчетата се разпръснаха из корала като подплашени птици. Шон сграбчи ласото си едновременно с люк. Постепенно момчетата закараха коня до единия край на корала и едно по едно се промушиха между коловете. Нощния ястреб. И чет завързаха ласата си на колове на няколко метра, разстояние едно от друго. Солтуд не можеше да се движи без да се одуши. Нощния ястреб отново влезе в корала и удари коня по главата. Жребецът голи зъби и се опита да го нападне, но въжетата не му позволяваха да стори това. Усилията му да се освободи само вълнуваха още повече нощния ястреб. Този кон е мой, заяви момчето на висок глас а вълнението му бе очевидно за всички. Аз ще го яздя. Изабел не можеше да разбере. По-скоро би се съгласила да язди див бизон. Какво правихте тук? Попита четът мор. Той можеше да ви убие. Кой е махнал част от оградата? Поиска да узнае Шон. Изабел реши, че може да признае наведнъж всичките си грехове, но преди да проговори, вниманието й бе привлечено от звука от копитата на галопиращ кон. Смаяна и невярваща, Видя как Джейк Максуел се появи като ураган в нощта, насочвайки се право към нея. Изабел се прилепи към оградата на корала, а конят на Джейк спря на сантиметри от нея. «Какво става тук?» – изкръщя той и скочи от седлото. «Защо се отул така?» «Опита се да убие мис Дейванпорт. услужливо отвърна Уил Хаскинс. Изабел не можеше с изпомни някога повече да е желала да се възползва от някоя лъжа.